изпълняват всякакви по-малко отговорни функции от своите серафически партньори от третичната категория. 4. Вторичните свръхнафини. 289,426,41 вторичните свръхнафини са попечители на 7-те планетарни кръга на Централната Вселена. Част от тях е посветена на служене на странстващите на времето, а половината от всички същества от тази категория участват в подготовката на райските странстващи на вечността. В течение на странстването на тези жители на рая през кръговете на Хавуна към тях се присъединяват и доброволци от корпуса на смъртните завършили, от времето на създанията от първата група завършили, това е станало обичайна практика. 289,5,26,4,2 в съответствие с периодичните назначения като попечители на възходящите странстващи вторичните свръхнафини работят в следните 7 групи. 289,6,26,4,3,1 помощници на странстващите. 289,7,26,4,4,2 придружители до върховността. 289,8,26,4,5,3 придружители до троицата. 289,9,26,4,6,4 придружители до сина. 289,10,26,4,7,5 придружители до отеца. 289,11,26,4,8,6 съветници и консултанти. 289,12,26,4,9,7 спътници на покоя. 289,13,26,4,1,0 в състава на всяка от тези работни групи влизат ангели от всичките 7 създадени типа и наставниците на странстващите на пространството винаги са вторични свръхнафини, произхождащи от главния дух, възглавяващ свръхселената, в която се е появил на света съответният странстващ. Когато вие, смъртното създание на Урантия, достигнете Хавуна, задължително ще ви води свръхнафин, чиято създадена същност така, както и вашата разкриваща се същност, произхожда от главния дух на Орвонтон. А доколкото вашите опекуни произхождат от главния дух на вашата собствена свръхселена, то те по-добре от другите са способни да разберат и да ви поддържат във всичките ви стремежи към съвършенството на рая. 290,1,26,4,1,1 минавайки черните гравитационни тела, странстващите на времето биват доставени във външния планетарен кръг на Хавуна с транспортни личности на първичната категория Сакунафими, базиращи се в столиците на 7-те свръхселени. Повечето, но не всички, серафими на планетарна служба и на служба в локалните вселени, допуснати до извисяване, се разделят със своите смъртни спътници преди дългото прелитане в Хавуна и веднага започват дълга и интензивна подготовка за върховно назначение, бидейки серафими, те се стремят да постигнат съвършенство в битието й. Превъзходство в служенето с надеждата да се присъединят към странстващите на времето и да попълнят редовете на тези, които вечно следват пътя на смъртните, достигнали всеобщия баща и получили назначение в неразкритите корпуси за завършили. 290,2,26,4,1,2 странстващият извършва кацане на приемната планета на Хавуна, направляващия свят на седмия кръг, снабден само с едно съвършенство, съвършенството на целта. Всеобщият баща е дал препоръката, бъдете съвършени, както съм съвършен аз. Тази потресаваща заповед е призив, предаден на крайните деца на пространствените светове. Провъзгласяването на това напътствие привело в движение цялото творение, където небесните същества обединили силите си, съдействайки за изпълнението и въплъщението на епохалната заповед на първия велик източник и център. 290,3,26,4,1,3 когато, благодарение служенето на цялото воинство на помощниците, участващи във всеобщата програма за продължаване на живота, вас накрая ви доставят в приемния свят на Хавуна, вие ще пристигнете там снабдени само с един вид съвършенство, съвършенството на целта. Вашата цел е получила пълно потвърждение, вашата вяра е преминала изпитанията. Вас ви знаят като създание, не поддаващо се на разочарования. Даже неуспехът в опита да познае всеобщия баща е неспособен сериозно да подкопае вярата или да разколебае доверието на възходящия смъртен, преминал през опита, неизбежен за всеки, който се стреми да достигне съвършените сфери на Хавуна. Към времето за пристигане в Хавуна вашата искреност е станала възвишена. Съвършенството на целта и божествеността на желанията, в съчетание с твърдостта на вярата, са ви осигурили достъп до неизменните обители на вечността, вашето освобождаване от превратностите. На времето е станало пълно и изчерпващо, и сега е настанало време лице в лице да се срещнете с проблемите на Хавуна и безмерността на рая, та нали именно за това ви е трябвала такава дълга подготовка в продължение на емпиричните епохи на времето в планетарните училища на пространството. 290,4,26,4,1,4 вярата е донесла на възходящия странстващ съвършенството на целта, позволяващо на децата на времето да се приближат към вратите на вечността.
Идва ред на помощниците, призвани да изработят устранстващите това съвършенство на разбирането и този метод за постижения, които са така необходими за придобиване на райско съвършенство на личността. 290.5.26.4.1.5 Способността да постигаш е пропускът на смъртния за рая. Готовността да вярваш е ключът към хавана. Приемането на синовство и сътрудничеството с пребиваващия във вас настройчик е отплатата за продължаване на живота на еволюционното създание. 5. Помощниците на странстващите. 291.1.26.5.1 Първата от 7-те групи вторични свръхнафини, с които ви предстои да се срещнете, са помощници на странстващите, отличаващи се с необикновена отзивчивост и разбиране, и именно те. Поздравяват изминалите дълъг път възходящи създания на пространството с пристигането им в устойчивите светове и неизменната система на Централната Вселена. Едновременно с това тези върховни попечители започват да работят с райските странстващи на вечността, първият от които е пристигнал в направляващия свят на вътрешния пръстен след приземяването на Гранд Фанда в направляващия свят на външния кръг. В тези далечни дни странстващите на рая и странстващите на времето за пръв път се срещнали в приемния свят на четвъртия кръг. 291.2.26.5.2 Помощниците на странстващите, действащи на седмия кръг хавонски светове, работят с възходящите създания в три основни направления. Първото е висшето разбиране на райската троица, второто – духовното постижение на партньорството баща и син, третото – интелектуалното осмислене на безкрайния дух. Всеки от тези аспекти се подразделя на 7 отрасъла, включващи по 12 малки раздела, всеки от които обединява 70 спомагателни класа. И всеки от тези 70 спомагателни класа е представен от хиляди категории. По-подробно обучение се провежда на следващите кръгове, но общата представа за всяко от изискванията на рая се излага от помощниците на странстващите. 291.3.26.5.3 Следователно това е началният или елементарен курс, който предстои да освоят. Изпитаните във вярата и изминалите дългия път на странстващите на пространството. Надълго преди пристигането в хаво на възходящите деца на времето вече са овладели умението да се наслаждават на неопределеността, да придобиват сила от превратностите на съдбата, да се въодушевяват при очевидните поражения, да се закаляват в борбата с трудностите, демонстрирайки неукротима смелост пред лицето на безпределността и да проявяват несъкрушима вяра при сблъсък с необяснимото. Някога девизът на тези странстващи станали думите, в съюз с Бога няма нищо, абсолютно нищо невъзможно. 291.4.26.5.4 На всеки кръг на хавона съществуват определени изисквания, предявявани към странстващите на времето, и макар всеки странстващ да продължава подготовката си под ръководството на свръхнафима, който по своите качества е приспособен за оказване помощ на определения тип възходящи създания, всички странстващи, достигащи Централната Вселена, трябва да освоят приблизително еднаква програма. Този курс на постижения е количествен, качествен и емпиричен, интелектуален, духовен и върховен. 291.5.26.5.5 Времето няма голямо значение на кръговете на хавона. В ограничен смисъл то е свързано с възможностите на прогреса, но окончателен и върховен критерий е само постигането на нови висоти. В момента, когато вашият свръхнафически спътник реши, че сте готови за преход към следващия кръг, вас ви доставят при 12-те помощника на седмия от духовете на кръговете. Тук ви предстои да преминете изпитанията на кръговете, определени от свръхселената и системата на вашия происход. На този кръг придобиването на божественост произхожда от направляващия свят и се заключава в духовното възприемане и осъзнаване на главния дух на свръхвселената, от която е пристигнал възходящият странстващ. 291.6.26.5.6 След завършването на работата на външния кръг на хавона и освояването на съответния курс помощниците на странстващите пренасят своите подопечни в направляващия свят на следващия кръг и ги предават за попечителство на придружителите към върховността. Помощниците на странстващите винаги се задържат известно време на следващия кръг, от което преходът става както приятен, така и полезен. 6. Придружителите до върховността. 292.1.26.6.1 След превеждането от седмия кръг на шестия възходящите създания на пространството ги наричат вече духовни випускници и те постъпват под прякото ръководство на придружителите до върховността. Не следва да бъркаме тези придружители с придружителите на смъртни кандидати, които принадлежат към върховните личности на безкрайния дух и заедно със своите партньори и подчинените опекунстват както възходящи, така и нисходящи странстващи на всички кръгове на хавона. Придружителите до върховността действат само на шестия кръг на Централната Вселена. 292.2.26.6.2 Именно на този кръг въходящите създания постигат ново осъзнаване на върховната божественост.
В течение на своя дълъг път в еволюционните вселени, странстващите на времето все по-добре започват да разбират реалността на всемогъщото свръхуправление на пространствено-времевите творения. Тук, на този кръг на Хавуна, те плътно се приближават до източника на пространствено-времевото единство на централната вселена, духовната реалност на Бог Върховния. 292,3,26,6,3 На мен ми е трудно да обясня какво именно става на този кръг. Възходящите създания са неспособни да възприемат което и да е от въплътените присъствия на върховността. В определен смисъл нови взаимоотношения с седмия главен дух компенсират тази неспособност да установят контакт с върховното същество. Ние не можем да проникнем в същността на дадения метод, но очевидно всяко възходящо създание претърпява преобразяващ растеж, нова интеграция на съзнанието, ново удухотворяване на намеренията, нова възприемчивост към божественото, което едва ли може удовлетворително да се обясни без признаване на неразкритата активност на върховното същество. На тези от нас, които са наблюдавали тези таинствени процеси, им се струва, че Бог Върховният с любов дарява на своите емпирични деца максималното за техните емпирични възможности усилване на интелектуалното разбиране, духовната проницателност и личностния стремеж, които са им така необходими за постигане божествеността на нивото на троицата на върховността, за придобиването на вечните и екзистенциални райски божества. 292,4,26,6,4 Когато придружителите до върховността решат, че техните ученици са готови за прехода към нова степен, те ги доставят в направляващия свят на шестия кръг, където заседава смесена комисия от 70 същества. Издържайки изпита по разбиране на върховното същество и троицата на върховността, странстващите получават правото на преход към петия кръг. 7. Придружителите до троицата. 292,5,26,7,1 Придружителите до троицата са неуморните попечители на петия кръг, вземащи участие в хавонската подготовка на възходящите странстващи на времето и пространството. Тук духовните випускници се наричат кандидати за пътешествие към божествата, тъй като именно на този кръг под ръководството на придружителите до троицата те ще преминат курс по задълбочено изучаване на божествената троица, подготвяйки се за това да се опитат да възприемат личността на безкрайния дух. Тук възходящите странстващи откриват за себе си значението на истинското учене и истинския умствен труд, когато те започват да постигат характера на още по-суровите и значително по-напрегнати духовни усилия, необходими за постигането на висока цел в световете на този кръг. 292,6,26,7,2 Придружителите до троицата са във висша степен предани и умели същества, всеки смъртен използва пределното внимание и цялото разположение на вторичния свръхнафим, принадлежащ към съответната категория. Никога странстващ на времето не би могъл да стигне до първото досегаемо лице на райската троица без помощта и съдействието на тези придружители. Също така и на многото други духовни същества, участващи в просвещаването на възходящите създания относно природата и метода за предстоящото им пътешествие към божествата. 293,1,26,7,3 След завършването на курса за подготовка на този кръг придружителите до троицата доставят своите ученици в направляващия свят на кръга, където те се представят пред една от многото триединни комисии, изпитващи възходящите странстващи и утвърждаващи ги като кандидати за пътешествие до божествата. Тези комисии се състоят от един завършил, един възпитател от категорията на първичните свръхнафини и от единичен посланик на пространството или тринитизиран син на рая. 293,2,26,7,4 Когато възходящият странстващ действително тръгне към рая, по пътя го съпровождат само трима, свръхнафическият спътник за кръговете, придружителят на смъртните кандидати и неговият неразделен подчинен. Тези екскурзии от кръговете на Хавуна в рая имат изпитателен характер, възходящите създания още не притежават райски статут. Те не получават постоянния райски статут до тогава, докато не преминат през заключителния покой във времето, следващ достигането на всеобщия баща и завършването на подготовката по кръговете на Хавуна. Едва след божествения покой те ще успеят да познаят същността на божествеността и духа на върховността и така действително ще влязат в кръга на вечността и в присъствието на троицата. 293,3,26,7,5 От трите същества, съпровождащи възходящото създание по пътя, не се изисква да помагат на странстващия при определянето на географското местоположение на духовното светене на троицата, те по-скоро са длъжни да оказват на странстващия всевъзможно съдействие при изпълнението на трудната задача – опознаване, разбиране и постигане на безкрайния дух в такава степен, че да възприеме неговата личност. Всеки намиращ се в рая възходящ странстващ е способен да различи географското положение или местонахождение на троицата. Огромното мнозинство е способно да установи контакт с интелектуалната реалност на божествата, особено с третото лице, но не всички са способни да опознаят или поне частично да разберат реалността на духовното присъствие на Отеца и Сина. Още по-голяма трудност представлява даже минималното духовно постигане на всеобщия баща.
293,4267,6 търсенето на безкрайния дух рядко завършва с неуспех и след успешното завършване на странстващите от дадения етап на своето пътешествие до божествата, придружаващите до троицата се готвят да ги доставят на четвъртия кръг на Хавуна, за да ги предадат на грижите на придружителите до сина. 8. Придружителите до сина. 293,5268 четвъртият кръг на Хавуна понякога се нарича кръгът на синовете. От световете на този кръг възходящите странстващи се отправят към рая, за да се докоснат до разбирането на вечния син, докато в същите тези светове нисходящите странстващи се домогват до ново постигане на природата и назначението на синовете създатели на времето и пространството. В този кръг има 7 свята, където се намират специалните попечителски школи на резервния корпус на райските емихайловци, предназначени за оказване на помощ както на възходящи, така и на нисходящи странстващи, именно в тези светове, свързани с синовете емихайловци, странстващите на времето и странстващите на вечността за пръв път истински се разбират един друг. В много отношения опитът, придобиван на този кръг, е най-поразителното от цялото пребиваване в Хавуна. 294,1268 придружителите до сина са свръхнафически попечители на възходящите смъртни от четвъртия кръг. В допълнение към общата програма, насочена към подготовка на кандидатите за осъзнаване на троичните взаимоотношения с вечния син, тези придружители трябва така да подготовят своите подопечни, че да им осигурят пълен успех, първо в адекватното духовно постигане на сина, второ в достатъчното възприемане на личността на сина, и трето в умението правилно да отличаваме сина от личността на безкрайния дух. 294,2268 след постигането на безкрайния дух изпитите се прекратяват. Изпитанията на вътрешните кръгове се съдържат в самите действия на кандидатите странстващи, когато те се скриват в обитията на божествата. Успехът се определя само от духовността на индивида и никой освен боговете не може да събере кураж да съди за ценностите на това достояние. В случай на неуспех неговите причини никога не се изясняват, както и никога не се подлагат на критика кандидатите или техните различни наставници и придружители. В рая неуспехът никога не се разглежда като поражение, отсрочката никога не се смята за позор, привидните неуспехи във времето никога не се приемат за съществени забавения във вечността. 294,3268 само съвсем малко странстващи се сблъскват с задръжка, изглеждаща като неуспех по време на приключението, свързано с божествата. Почти всички постигат безкрайния дух, макар че понякога първият опит на странстващия от първата свръхвселена завършва с неуспех. Ако странстващите постигнат духа, рядко ги постига неуспех при постигането на сина, от тези, на които това не се отдава от първия път, почти всички са родени от третата и петата от свръхвселените. Абсолютното мнозинство странстващи, не са умели от първия опит да постигнат бащата след придобиването на духа и сина, са обитателите на шестата свръхвселена, макар да попадат и неудачници от втората и третата свръхвселени. Всичко това ясно показва, че съществуват сериозни причини за тези привидни неуспехи, в действителност те са само неизбежни забавения. 294,4268 претърпелите неуспех кандидати за приключението във връзка с божествата биват предавани на ръководителите по назначенията от групите на първичните свръхнафини и биват насочвани за служене в сферите на пространството за непомалко от едно хилядолетие. Те никога не се завръщат в своята свръхселена, а биват изпращани в това свръхтворение, което е най-подходящо за повторната подготовка за второто приключение. След това, по своя собствена инициатива, те се връщат на външния кръг на Хавуна и веднага биват препращани на този кръг, където е било прекъснато тяхното придвижване, където започват без забавене да се готвят за приключението до божествата. Новият опит на вторичния свръхнафин винаги завършва с успешно превеждане на неговите подопечни и по време на второто приключение на такива кандидати неизменно им помагат всичките тези серафически попечители и другите придружители. 9. Придружителите до Отеца. 294,5269 когато странстващият достигне третия кръг на Хавуна, той попада под опеката на придружителите до Отеца, изключително изкусните и най-опитните измежду старши серафическите попечители. В световете на този кръг се намират възглавяваните от придружителите до Отеца школи по мъдрост и методически колежи, като учители, в които служат всички обитатели на Централната Вселена. Отчита се абсолютно всичко, което може да се окаже в полза на създанието на времето в неговото трансцендентално пътешествие – постигането на вечността. 294,6269 постигането на всеобщия баща е пропускът за вечността независимо от това, че на странстващия все още му предстои да премине през оставащите кръгове.
Затова знаменателното събитие се превръща в заявление, което съпровождащото трио прави в направляващия свят на третия кръг, съобщавайки за това, че се приближава към завършека си последното усилие на създанието на времето и че още едно създание на пространството се стреми да попадне в рая през порталите на вечността. 295,12693 приближава се към края си изпитанието във времето, почти е завършен пътят към вечността. Дните на неувереност са преброени, изчезва съблазънта на съмненията, заповедта да бъдеш съвършен е била изпълнена. Притежаващото материална личност създание на времето е преминало целия път, издигайки се от най-долната степен на разумно съществуване през еволюционните сфери на пространството, потвърждавайки именно с това осъществимостта на плана за възвисяване и същевременно завинаги демонстрирайки праведността и справедливостта на призива на всеобщия баща. Отправен към неговите ниши създания на световете, бъдете съвършени, както съм съвършен аз. 295,22694 така крачка по крачка, от едно ниво на живот към друго, от свят на свят, възходящото създание е преминало успешно своя път, достигайки целта, постигайки божеството. Спасението е пълно в своето съвършенство, а съвършенството изчерпателно във върховността на придобиването на божественост. Времето е преминало във вечност, пространството е изчезнало в изпълненото с поклонение, идентифициране и хармонизиране с всеобщия баща. Предаванията от Хавона оповестяват в космоса триумфалните съобщения, благите вести за това, че извършилите еволюционно извисяване разумни създания с животинска природа и материален происход наистина, действително и за вечни времена са станали съвършени синове на Бога. 10. Съветниците и консултантите. 295,32610 свръхнафическите съветници и консултанти от втория кръг са наставници на децата на времето по отношение на техния вечен път. Достигането на рая влече след себе си задължение от нов и повиш порядък и пребиваването на втория кръг предоставя широки възможности за получаването на ценни съвети от тези предани свръхнафини. 295,42612 преди отпръщане в свръхвселените за продължаване на служенето тези, които не са успели да постигнат божеството от първия път, преминават от кръга, където ги е постигнал на успехът, направо на втория кръг, преди да се върнат на свръхвселенска служба. Затова съветниците и консултантите също така служат и като съветници и утешители на тези разочаровани странстващи. Току-що ги е постигнал най-големият на успех и единственото, с което той се отличава от дългата поредица изпитания, по която като по стълбата са се издигнали от хаоса към блаженството, е със своя мащаб. Това са тези, които са изпили емпиричната чаша до дъно, и аз съм бил свидетел на това, как те за известен период от време се възвръщат за служене в свръхселената, връщат се, за да могат като изпълнени с любов попечители от висш тип да опекунстват над децата на времето, изпитвайки при същите на времето разочарования. 295,52613 след продължително пребиваване на втория кръг на успелите биват превеждани в направляващия свят на кръга, където те се представят пред съветите на съвършенството, които потвърждават, че те са преминали изпитанията в Хавона, с изключение на духовния статут, това им осигурява такова положение във вселените на времето, както ако тяхното пътешествие към божествата се беше увенчало с успех. Духът на такива кандидати изцяло е съответствал на изискванията, причината за неуспеха им е била свойствена на някои стадии от избрания от тях метод за подход към божествата или на някаква част от тяхното емпирично минало. 295,62614 след това съветниците на кръга ги доставят до райските ръководещи назначенията и ги изпращат за временно служене в световете на пространството, те тръгват на път с удовлетворение и радост, връщайки се към задачите от предишните времена и епохи. Ще дойде ден, когато те ще се върнат на кръга на своето най-голямо разочарование, за да се опитат отново да извършат пътешествието към божествата. 296,12605 за успелите странстващи на втория кръг този стимул, който е еволюционна. Неопределеност остава в миналото, но непознатото пътешествие към вечното назначение още не е започнало, и макар пребиваването на този кръг да доставя неизменно удоволствие и да носи огромна полза, ентусиазмът на предварителното възхищение, типичен за предишните кръгове, тук се проявява с по-малка сила. По това време много странстващи обръщат своя поглед към миналото, към онази дълга борба, с чувство на благородна завист, действително желаейки да се върнат в световете на времето и да започнат всичко от начало, така както вие, смъртните, приближавайки се към преклонна възраст, обгръщате с поглед перипетиите на детството и младостта и искрено съжалявате, че не можете да преживеете своя живот отново. 296,22610 сега на странстващия му предстои да пресече вътрешния кръг, скоро след което ще завърши последният сън на прехода и ще започне ново пътешествие по вечния път.
Съветниците и консултантите на втория кръг започват подготовка за своите подопечни към този велик и заключителен покой – задължителния сън, с който винаги се отделят епохалните етапи от възходящия път. 296.3.26.1.07 Когато постигналите всеобщия баща възходящи странстващи овладеят опита на втория кръг, неизменните придружаващи смъртните кандидати издават заповедта, осигуряваща допуск до последния кръг. Тези придружители лично съпровождат своите подопечни на вътрешния кръг, където ги приемат спътниците на покоя последният от категорията на вторичните свръхна фими, опекунстващ странстващите на времето в световете на Хавуна. 11. Спътниците на покоя. 296.4.26.1.1. Значителна част от времето на възходящото създание на последния кръг е посветена на по-нататъчно изучаване на предстоящите проблеми, свързани с пребиваването в рая. На вътрешния кръг от хавонските светове постоянно или временно живеят огромно множество разнообразни и в по-голямата си част неразкрити същества. Такова смесване на различни типове осигурява свръхнафическите спътници на покоя с богато ситуативно обкръжение, умело използвано от тях за целите на понататъчното обучение на възходящите странстващи, особено по въпросите на приспособяването към многобройните групи същества, с които те скоро ще се срещнат в рая. 296.5.26.1.1.2 Сред тези, които пребивават на този кръг, са синовете тринитизирани от създания. Първичните и вторични свръхнафими са общите опекуни на съвместния корпус на тези синове, който включва тринитизираното потомство на смъртните завършващи и аналогичното потомство на жителите на рая. Някои от тези синове са преминали през обитията на троицата и са получили назначения в правителствата на свръхселените, други изпълняват различни задачи, но абсолютното мнозинство се събира в съвместен корпус в съвършените светове на вътрешния кръг на Хавуна. Тук, под ръководство на свръхнафимите, те се готвят за все още неизвестна бъдеща дейност в състава на специалния неназован корпус на върховните жители на рая, които в епохата, предшестваща пристигането на Гранд Фанда, били първите административни помощници на съвременниците на вечността. Съществуват много основания да се предположи, че тези две уникални групи тринитизирани същества ще действат съвместно в далечното бъдеще и непоследно сред тях е тяхното общо предназначение като резерв за райския корпус на тринитизираните завършили. 296.6.26.1.1.3 На този вътрешен кръг както възходящите, така и нисходящите странстващи се запознават отблизо един с друг и с синовете тринитизирани от създания. Както и техните родители, тези синове получават огромна полза от такова общуване и специалната мисия на свръхнафимите се състои в това, да спомагат за установяването и укрепването на взаимните братски отношения с тринитизираните синове на смъртните завършили и тринитизираните синове на жителите на рая. Свръхнафическите спътници на покоя се занимават не толкова с подготовката, колкото с развитието на отзивчивостта и взаиморазбирането между различните групи. 297.1.26.1.1.4 Смъртните са получили райска повеля, бъдете съвършени, както е съвършен вашият райски баща. Тринитизираните синове на съвместния корпус, свръхнафимите, неуморно повтарят на своите подопечни, отнасяйте се към вашите духовно извисяващи се събратя с такова разбиране, каквото е присъщо на знаещите и любещи ги райски синове създатели. 297.2.26.1.1.5 Смъртното създание трябва да намери Бога. Синът създател не се спира, докато не придобие най-низшето волево създание човека. Несъмнено е, че синовете създатели и техните смъртни деца се готвят за някакво бъдещо и неизвестно вселенско служене. Както едните, така и другите преминават цялото разнообразие на емпиричната вселена и благодарение на това получават образованието и подготовката, необходими за вечната им мисия. По цялата вселена се извършва това уникално сливане на божественото и човешкото, съединяването на създанията и създателя. Неразумните смъртни се позовават на проявлението на божественото милосърдие и доброта, особено по отношение на слабите и нуждаещите се, като на указание за антропоморфизма на Бога. Какво заблуждение? По-скоро подобни прояви на милосърдие и снисходителност от страна на хората би следвало да се възприемат като свидетелство за това, че смъртният човек е дарен с духа на живия Бог, че мотивите на създанията в крайна сметка са божествени. 297.3.26.1.1.6 Малко преди завършването на своето пребиваване на първия кръг възходящите. Странстващи за пръв път се срещат с успокоителите, които се отнасят към първичната категория свръхнафими. Тези ангели на рая пристигат тук, за да приветстват тези, които стоят до чертата на вечността и да завършат тяхната подготовка към съня на прехода, който предшества последното възкресение. Само тогава вие ще станете истински деца на рая, когато пресечете вътрешния кръг и изпитате възкресение във вечността след завършващия сън на времето. Станалите съвършени странстващи се потопяват в покой, заспиват на първия кръг на Хавуна и се събуждат вече в рая.
От всички възхождащи към вечния остров само тези, които пристигат тук така, са деца на вечността, останалите отиват в рая като посетители и гости, без да притежават статута на постоянни жители. 297,426117 и сега, завършвайки своя хавонски път и заспивайки в направляващия свят на вътрешния кръг, вие, смъртните, се потопявате в покойне в самота, както това е ставало в световете на вашата поява на света, когато вие сте затваряли очи и сте заспивали естествения сън на физическата смърт, и не така, както това е било при влизането в продължителния преходен транс, предшестващ пътешествието към хавона. Сега, когато вие се подготвяте за покоя на придобиването. Редом с вас се намира вашият отдавнашен спътник на първия кръг, величественият спътник на покоя, който се готви за потопяване в покой заедно с вас като дадена от хавона гаранция за това, че вашият преход е завършен и че на вашето съвършенство не му достигат само последните нюанси. 297,526118 вашият първи преход действително е бил смъртта, вторият идеалният сън, предстоящото трето превръщане, това е истинският покой, освобождаването от вековното напрежение. 297,626119 представено от възпитател по мъдрост от Увърса. Книгата Орантия. Документ 27. Служене на първичните свръхнафини. 298,127001 първичните свръхнафини са възвишените слуги на божествата на вечния райски остров. Неизвестно е те някога да се изменяли на пътя на светлината и праведността. За техните редове няма предели, за целия период на съществуването им, преминаващо във вечността, не е бил изгубен нито един член от величественото воинство. Тези върховни свръхнафими са съвършени същества, върховни в съвършенството, но те не са абсолютни, както не са и абсолютни. Съвършени в самата си същност, тези деца на безкрайния дух поредно и по желание изпълняват всички видове от своите разнообразни задължения. Макар че първичните свръхнафими не проявяват особена активност извън пределите на рая, веднъж на хилядолетията участват в различни събрания и групови събирания на Централната Вселена. Те също така изпълняват различни специални поръчения на божествата и много от тях се издигат до статута на юридически съветници. 298,227002 първичните свръхнафини могат също така да бъдат назначавани като глави на серафическите воинства, които служат в световете, изолирани вследствие въстания. След като един от райските синове посвети себе си на такъв свят, завърши своята мисия, възнесе се към всеобщия баща, бъде прият от него и се върне като снабден с правомощия избавител на този изолиран свят, ръководителите на назначенията винаги поставят този първичен свръхнафим като глава на попечителските духове на възвърнатата сфера. Свръхнафимите на тази специална служба периодически се сменят. Днешният глава на серафимите на Орантия е второто същество от тази категория, изпълняващо своите задължения от времето на посвещението на Христос Михаил. 298,3270 векове наред първичните свръхнафини са служили на острова на светлината и са се отправили в пространството, за да възглавяват духовните воинства на пространствените светове, но тяхната днешна класификация съществува само от времето на пристигането в рая на хавонските странстващи на времето. Понастоящем тези върховни ангели се обединяват в 7 категории. 298,427041 възпитатели по поклонение. 298,527052 преподаватели по философия. 298,627063 пазители на знанията. 298,727074 възпитатели. 298,827085 тълкователи на етиката. 298,927096 ръководители на назначенията. 298,102700107 успокоители. 298,112700101 само след като възходящите странстващи действително достигнат рая, те попадат под непосредственото влияние на първичните свръхнафими, преминавайки подготовката под ръководството на тези ангели в последователност, обратна на реда на тяхното представяне. Това значи, че вие стъпвате на райския път под опеката на успокоители и, прекарвайки определено време с промеждутъчни категории, завършвате периода на подготовка под ръководството на възпитателите по поклонения. След това пред вас се открива безкрайният път на завършилия. 1. Успокоителите. 299,127111 успокоителите са райските инспектори, пристигащи от централния остров на вътрешния кръг на Хавона, за да обединят тук усилия със своите колеги спътниците на покоя от вторичната категория свръхнафини.
Непременното условие за изпитване на радост от пребиваването в рая е покой, божествен покой. И тези успокоители са последните наставници, които готвят странстващите на времето за встъпване във вечността. Те пристъпват към своята дейност на завършващия кръг на централната вселена и я продължават, когато странстващият се пробуди от последния сън на преход. Потъването, което превежда създанието на пространството в царството на вечността. 299,227,1,2 покоят има седмократна природа, на лице се отдихат от сън и игри при понишите. Категории живот, отдихът от откриване при повисшите същества, отдихът от поклонения при най-висшите типове духовни личности. Съществува също така и естествен покой за попълване на запаса от своята физическа или духовна енергия. Има и сън на прехода, безсъзнателният покой на серафическия пренос при преместването от една сфера на друга. Изцяло се отличава от всички тези форми дълбокият сън на превръщането, отдихът от прехода на съществото от един стадий в друг, от един живот към друг, от едно състояние към друго сънят, който винаги съпътства прехода към нов вселенски статут, в сравнение с еволюирането през различните степени на някакъв отделен статут. 299,3,271,3 Но последният сън на превръщането се отличава от предидущите сънища на прехода, които са служили за успешно придобиване на нов статут по възходящия път и за това с негова помощ създанията на времето пресичат вътрешните граници на времето и пространството, за да получат постоянен статут в извънвремевите и извънпространствени обители на рая. Успокоителите и спътниците на съня са толкова необходими за това решаващо превръщане, колкото серафимите и техните спътници за продължаването на живота на създанията след смъртта. 299,4271,4 Вие се потапяте в покой на последния кръг на Хавуна и се възраждате във вечността в рая. И след възстановяването на своята духовна личност, вие веднага узнавате за успокоителя, който ви приветства на вечните брегове на рая, този първичен свръхнафим, който ви е потопил в завършващ сън на вътрешния кръг на Хавуна. И вие ще си спомните за последната велика проява на вярата, когато за пореден път сте се приготвили да поверите съхраняването на своята личност в ръцете на всеобщия баща. 299,5271,5 Изпитали сте последния покой на времето, заспали сте последния сън на прехода и сега се пробуждате за вечен живот на бреговете на вечната обител. И вие вече никога няма да заспите. Пред вас е присъствието на Бога и Неговия син, а вие Негови вечни слуги, вие сте видели Неговото лице и името Му е ваш дух. И нощ не ще има там, те няма да имат нужда от слънчева светлина, тъй като великият източник и център им свети и ще живеете вечно, завинаги. И ще изтрие Бог всяка сълза от очите им, и няма да има повече смърт, ни скръб, ни мъка, ни болка, защото всички предишни неща ще са преминали. Две ръководителите на назначенията. 300,1271 От време на време главният свръхнафим, първообразът на ангелите, назначава тази група небесни същества за ръководство на организацията на всичките три категории от тези ангели – първични, вторични и третични. Като група свръхнафимите притежават пълно самоуправление и саморегулация, с изключение на функциите, изпълнявани от техния общ ръководител, първия ангел на рая, който е постоянен ръководител на всички тези духовни личности. 300,227,22 Ангелите ръководители са тясно свързани с прославените смъртни обитатели на рая чак. До встъпването на последните в корпуса за завършили. Заниманията на новодошлите не се ограничават само до учене и възпитание, служенето играе съществена роля в периода преди завършването на образователния опит на рая. Аз също така съм забелязал, че в периодите на свободното време възходящите смъртни се стремят към дружеско общуване с резервния корпус от свръхафически ръководители на назначения. 300,3272,3 Когато вие, възходящите смъртни, достигнете рая, то кръгът на вашето общуване, където влизат взаимоотношенията ви с воинството на възвишените и божествени същества, а също така с познатото ви множество прославени смъртни събратя, значително ще се разшири. На вас ви предстои да се запознаете отблизо с повече от 3000 различни категории жители на рая, с разнообразни групи трансцендентали, точно както и с многобройни типове неразкрити на Урантия обитатели на рая, постоянни и временни. След продължително общуване с могъщите интелекти на рая, вие ще можете да отдъхнете в компанията на същества, притежаващи разум от ангелски тип. Те напомнят на смъртните за серафимите, с които са били така дълго свързани с толкова живителна връзка. 3. Тълкователите на етиката. 300,4271 Колкото по-високо се издигате по стълбицата на живота, толкова повече внимание трябва да се отделя на вселенската етика. Етичното съзнание е по принцип признаване правата на индивида, неотменими от съществуването на когото и да е или от всички останали индивиди. Но духовната етика излиза далеч извън пределите на етическите представи за отношенията на индивида и групите, присъщи на смъртния и даже на емурантийното съществуване.
300,5273. Въпросите на етиката надлежно се осветляват и адекватно се усвояват от смъртните на времето в течение на продължителния им възход към блаженството на рая. Започвайки с пространствените светове, където те се появяват на света, възходящите създания продължават да прибавят към своя непрестанно разширяващ се кръг от вселенски партньори и все нови групи същества по цялото продължение на водещия към центъра път. Всяка нова група колеги добавя поредното етическо ниво, което е необходимо да се осъзнае и приеме. Затова към времето, когато възходящите смъртни достигат рая, те остро се нуждаят от ценен дружески съвет относно тълкуването на етическите въпроси. Те нямат нужда да бъдат обучавани на етика, но сблъсквайки се с безпрецедентната задача да влизат в контакт с такова изобилие от нови за себе си неща, те се нуждаят от необходимото тълкуване на онова, което така старателно са усвоили. 300,6273 тълкувателите на етиката оказват на пристигналия в рая неоценима помощ, помагайки му да се приспособи към многобройните групи от величествени същества в течение на богатия със събития период, който започва с получаването на постоянен статут и завършва с официално зачисляване в корпуса на смъртните завършили. Значителна част от многобройните типове жители на рая вече се е срещала с възходящите странстващи на седемте кръга на Хавуна. Прославените смъртни са били също тясно свързани с съвместния корпус на синовете, тринитизирани от създания. Този корпус е разположен на вътрешния кръг на Хавуна, където тези същества получават значителна част от своето образование. А на другите кръгове възходящите странстващи са се срещали с многобройни неразкрити типове постоянни обитатели на рая Хавуна, получаващи там съвместна подготовка за неизвестни назначения в бъдеще. 301,1273 на всяко небесно приятелство е присъща взаимност. Полза получавате не само вие, възходящият смъртен, който общува с все нови и нови типове, все повисши божествени партньори. Вие също давате на всяко от тези братски същества частица от своята личност и опит, оставяйки в тях неизгладима следа, подобрявайки и изменяйки всеки го, който е общувал с възходящи смъртни от еволюционните светове на времето и пространството. 4. Възпитателите. 301,2274 получавайки изчерпателни разяснения по въпросите на етиката на райските отношения, разяснения, които не са празни формалности или диктат на измислени касти, а неотменими правила на поведение, за възходящите смъртни е полезно да се запознаят с съветите на възпитателите, които обясняват на новите членове на райското общество какви трябва да бъдат съвършените действия на висшите същества, обитаващи централния остров на светлината. 301,3274 Хармонията е основен принцип на централната вселена и в рая цари явен порядък. Правилното поведение е неотменимо от прогреса, който чрез знания и философия води към духовните висоти на искреното поклонение. Приближаването към божествеността предполага прилагането на божествения метод и овладяването на този метод е възможно едва след пристигането на странстващите в рая. Духът на този метод пронизва кръговете на Хавуна, но довършителните нюанси в подготовката на странстващите на времето могат да бъдат нанесени само на самия остров на светлината. 301,4274 етикетът на рая се отличава с пълна непринуденост и е във всякакъв смисъл естествен и свободен. При все това на вечния остров съществува надлежен и съвършен начин на действие, а възпитателите неизменно съпровождат пришълците, живеещи в града, наставлявайки ги и направлявайки ги така, че странстващите на времето да се чувстват съвършено свободни и в същото време да могат да избегнат безпорядъка и неувереността, които в противен случай биха били неизбежни. Само това позволява да бъдат предотвратени безкрайните неуредици, а неуредици в рая. Няма. 301,5274 възпитателите са истински възвисени учители и придружаващи. Тяхната главна задача се състои в запознаване на новите смъртни обитатели с практически безкрайно разнообразие от непознати ситуации и неизвестни за тях обичаи. Независимо от продължителната им подготовка и изминатия дълъг път, реят остава неизразимо удивителен и неочаквано нов за този, който накрая получи статута на постоянен обитател. 5. Пазителите на знанията. 301,6271 свръхнафическите пазители на знанията са висшите живи писмовници, известни на всички и четени от всички, които обитават в рая. Те са божествените архиви на истината, живи книги с неподправено знание. Вие сте чували за записите в книгата на живота. Пазителите на знанията са именно такива живи книги, анали на съвършенството, запечатани на вечните скрижали на божествения живот и върховната увереност. Това са действително живи, автоматични библиотеки. Вселенските факти са неотменима част от тези първични свръхнафини и буквално са записани в тях, освен това самата същност на тези съвършени и изчерпателни вместилища на вечната истина и временните знания не позволява на неправдата да се насели в тяхното съзнание.
2,1,2,7,5,2 тези пазители провеждат факултативни образователни курсове за постоянните обитатели на Вечния остров, но основно те изпълняват справочна функция и потвърждават истинността на информацията. Всяко живеещо в рая същество може по свое желание да се запознае с живия запис на конкретно събитие или истина. В северните покрайнини на острова се намират живите каталози на знания, които определят ръководителя на групата, притежаваща исканата информация, и веднага се появяват изумителните същества, които са именно това, което вие искате да знаете. На вас няма да ви се наложи повече да се ползвате от знания в писмена форма, тъй като пред вас е самото живо знание. Така придобивате върховното знание от живите същества, които са неговите окончателни. Пазители. 302,2,2,7,5,3 установявайки какъв именно свръхнафим е това, което искате да изясните, вие ще. Откриете, че на ваше разположение са всички известни факти на всички вселени, тъй като тези пазители на знания са окончателните и живи сборници на огромната мрежа, регистриращи ангели от серафимите и секунафимите на локалните и свръхселените до главните архивариуси с чинтретични свръхнафими на Хавуна. И това живо средоточие на знания се отличава от официалните архиви на Рая, съвкупния сборник с вселенска история. 302,3,2,7,5,4 мъдростта на истината произхожда от божествеността на централната вселена, но знанието е емпиричното знание, в значителна степен възниква в пределите на времето и пространството, с това се обяснява необходимостта от съществуването на обширни свръхселенски организации, регистриращи се серафими и свръхнафими, действащи под ръководството на небесните архивариуси. 302,4,2,7,5,5 тези първични свръхнафини, по силата на своята природа владеещи сведенията за Вселената, отговарят също за тяхната организация и систематизация. Бидейки живата справочна библиотека на Вселената на Вселените, те класифицират знанията в 7 големи раздела, всеки от които обединява около 1 милион подраздела. Удобството, с което обитателите на Рая могат да се ползват от това огромно вместилище на знания, се обяснява изключително с доброволните и мъдри действия на пазителите на знанията. Пазители са също така и възвишените учители на централната вселена, щедро отдаващи своите живи съкровища на всички същества, от който и да е кръг на Хавуна, от техните услуги широко, макар и опосредствено, се ползват съдилищата на извечно древните. Но тази жива библиотека, открита за централната и свръхселените, е недостъпна за локалните творения. Благотворните райски знания се придобиват в локалните вселени само косвено. И с помощта на отразяване. 6. Преподавателите по философия. 302,5,2,7,6,1 най-близко от всичко до върховното наслаждение от преклонението стои това живително чувство, което се поражда от философията. Няма такива висоти или такива долини, отвъд които да не останат множество тайни, опитвайки се да разгадаем тези тайни, ние сме принудени да се обърнем към философията. 302,6,2,7,6,2 райските преподаватели по философия с наслаждение наставляват умовете на обитателите на Рая, както на изконните, така и на възходящите по вдъхновяващия път в опити за решаването на вселенските проблеми. Серафическите преподаватели по философия са небесните мъдреци, мъдрите същества, които използват заключената в знанията истина и емпиричните факти в стремежа си да овладеят неизвестното. Те превръщат знанието в истина, опита в мъдрост. В Рая възходящите личности на пространството изпитват висотата на битието. Те притежават знания, те знаят истината, те са способни да философстват, да мислят с категориите на истината. Те могат даже да се опитат да се докоснат до концепцията за пределния и да осмислят методите на абсолютите. 303,1,2,7,6,3 в южните покрайнини на обширните предели на Рая преподавателите по философия провеждат подробни курсове по 70 функционални раздела на мъдростта. Тук те разсъждават за плановете и целите на безкрайността, стремейки се към координация на опита и съгласуване знанията на всички, на които е достъпна тяхната мъдрост. Те са достигнали висока степен на специализация в подходите към различни вселенски проблеми, но до окончателни изводи винаги стигат в пълно съгласие. 303,2,2,7,6,4 тези райски философи използват всевъзможни методи на преподаване, включително висшия метод на графите на Хавуна и някои райски методи за предаване на информация. Всички тези висши методи за съобщаване на знания и излагане на идеи са съвършено недостъпни за разбирането на даже най-високо развития човешки ум. Един час обучение в Рая би съответствал на 10 000 години обучение с използването на урантийските методи, основани на запомнянето на думите. Вие сте неспособни да разберете дадените начини за комуникация, а в смъртния опит просто. Няма нищо, с което да можем да ги сравним или съпоставим. 303,3,2,7,6,5 преподавателите по философия получават върховно наслаждение, споделяйки своето тълкуване за Вселената на Вселените със съществата, извисяващи се от световете на пространствата.
И макар философските изводи никога да не придобиват такъв окончателен характер, какъвто притежават фактическото знание и неподправеният опит, прослушвайки разсъжденията на тези първични свръхнафими за нерешените проблеми на вечността и действията на абсолютите, вие задълго ще запазите чувството си на удовлетворение от изучаването на тези неразрешени въпроси. 303,4,2,7,6,6 Интелектуалните занятия в рая не се транслират, съвършената философия е достъпна само на тези, които присъстват там лично. Обкръжаващите творения знаят за тези учения само от онези, които са преминали през дадения опит и впоследствие са донесли тази мъдрост до вселенските пространства. 7. Възпитателите по поклонение. 303,5,2,7,7 Поклонението е най-висшата привилегия и главно задължение на всички създадени разумни същества. Поклонението е съзнателен и радостен акт на признаване и приемане на истината и факта за съкровената и лична връзка на създателите с техните създания. Качеството на поклоненията се определя от дълбочината на възприятието, на което е способно създанието, и с разширяването на знанията за безкрайния характер на боговете актът на поклонение става все по-всеобхватен, докато накрая не постигне блаженството на висшия емпиричен възторг и най-изтънченото наслаждение, което е известно само на създадените същества. 303,6,2,7,7,2 Макар че на райския остров съществуват само няколко места за поклонение, той по-скоро напомня едно огромно светилище за божествено служене. Поклонението е най-главната и преобладаващ порив на всички тези, които достигат неговите благословени брегове, този непроизволен израз на чувствата на същества, които знаят за Бога достатъчно, за да постигнат неговото присъствие. С придвижването към центъра, с всеки нов кръг на хавуна, поклонението става постоянно усиливащ се порив, докато в рая се появява потребността някой да го управлява и да регулира неговия израз. 304,1,2,7,7,3 Изпитваните в рая периодически, непроизволни, групови и други особени изражения на висше поклонение и духовно прославяне се провеждат под ръководството на специален корпус от първични свръхнафими. Направлявано от тези възпитатели, подобно поклонение постига целите на създанията, донасяйки висше наслаждение и издигайки се до най-висшето съвършенство на възвишеното самоизразяване и лично наслаждение. Всички първични свръхнафими се стремят да станат възпитатели по поклонение и всички възходящи същества с радост биха се предавали на вечно поклонение, ако ръководителите по назначенията не разпускаха периодически тези събрания. Но от нито едно възходящо същество не се изисква да приеме назначение във вечно служене, преди да постигне пълно удовлетворение от поклонението. 304,2,2,7,7,4 Задачата на възпитателите по поклонение е да научат възходящите създания така да изразяват своето поклонение, че да получават пълно удовлетворение от самоизразяването и едновременно с това да имат възможност да отделят внимание на основните занимания от райския режим. Без усъвършенстване на техниката на поклонението на достигналия рая обикновен смъртен щяха да му бъдат необходими не една стотица години, за да достигне пълно и удовлетворяващо изразяване на своите чувства на разумната признателност и благодарност на възходящото създание. Възпитателите по поклонение откриват нови и преди това неизвестни пътища за изразяване, за да могат чудесните деца, родени в изпитанията на времето и пространството, да могат много по-бързо да получат пълно удовлетворение от поклонението. 304,3,2,7,7,5 При поклонението пред божествата на рая всички способности на всички същества. Цялата вселена, които могат да бъдат насочени към усилването и възвисяването на възможностите за самоизразяване и проявяване на признателност, се използват в пълен обем. Поклонението е най-върховната радост на райското съществуване, то е освежаващото свободно време в рая. Това, което свободното време прави за вашия изнурен ум на земята, поклонението ще направи за вашите прославени души в рая. Начинът за поклонение в рая е напълно недостъпен за смъртното разбиране, но неговият дух може да бъде вкусен още на Урантия, тъй като духовете на боговете и сега пребивават във вас, обкръжават ви и ви въодушевяват за истинско поклонение. 304,4,2,7,7,6 В рая има специално определени места и специално време за изразяване на поклонение. Но това е недостатъчно за непрекъснато нарастващия поток на духовно чувство, проявяващо се в съответствие с увеличаването на знанията и разширяването възприемането на божествеността във великолепните същества на емпиричното извисяване към вечния остров. От времето на Гранд Фанда свръхнафимите не са успявали в пълна степен да обхванат със своето внимание духа на поклонение. Фрая. Той винаги превишава предварителните оценки. Това се обяснява с факта, че личностите, притежаващи вродено съвършенство, са неспособни в пълна степен да осъзнаят колосалните прояви на духовното чувство в същества, които бавно и с труд са се извисили до блаженството на рая от дълбините на духовния мрак, присъщ на низшите светове на времето и пространството.
Когато такива ангели и смъртни на времето постигнат присъствието на силите на рая, се извършва изливане на натрупваните с векове чувства зрелище, разтърсващо ангелите на рая и извикващо върховна радост и божествено удовлетворение в райските божества. 304,5-27-77 понякога целият рай бива погълнат от неудържима вълна на духовни излияния и чувства на преклонение. Често възпитателите по поклонение се оказват неспособни да контролират такива явления и тогава в обителите на божествата възниква троен светлинен импулс, означаващ, че божественото сърце на боговете е съвършено и напълно удовлетворено от искреното поклонение на обитателите на рая, прославлените съвършени обожаващи и възходящите създания на времето. Какво тържество на метода? Какво съвършенство на вечния план и цели на боговете, разумната любов на детето създание, в пълна мяра удовлетворяваща безкрайната любов на бащата създател. 305,1-27-78 Получавайки върховно удовлетворение от пълнотата на поклонението, вие сте готови за зачисляване в корпуса на завършилите. Възходящият път се приближава към края си и наближава празнуването на седмото тържество. Първото тържество е бил договорът, сключен от смъртното създание с настройчика на съзнанието и утвърдил целта продължаване на живота, второто пробуждането в емурантийния живот, третото сливането с настройчика, четвъртото пробуждането в хавона, петото ознаменуването на пристигането при всеобщия баща, шестото пробуждането от последния сън преход. Седмото тържество е ознаменуването на приемането в редовете на смъртните завършили и началото на вечното служене. Придобиването на завършващия седми стадий. Въплъщение на духа ще стане евентуално първият от празниците на вечността. 305,2-27-79 С това завършва разказът за свръхнафимите на рая, най-висшата категория попечителски духове, разказът за съществата, които като всеобщ клас винаги са редом с вас, като се започне от вашия роден свят и се стигне до завършващото прощаване с възпитателите по поклонение, когато давайки троична клетва за вечност, вие бивате приети в корпуса на смъртните завършили. 305,3-27-7-1-0 Завършилият стои пред прага на вечното служене на райската троица, лице в лице с непознаваемостта на Бог крайния. 305,4-27-7-1-1 Представено от възпитател по мъдрост на Увърса. Книгата Орантия. Документ 28. Попечителски духове на свръхселените. 306,1-28-0-1 Както свръхнафимите са ангелското воинство на централната вселена, а серафимите на локалните вселени, така и секунафимите представляват попечителските духове на свръхселените. Но по степента на своята божественост и потенциална върховност тези деца на отразяващите духове са много поблизо до свръхнафимите, отколкото до серафимите. При своето служене в свръхтворенията те не са сами и процесите, ставащи при съдействието на техните неразкрити партньори, са толкова многобройни, колкото и загадъчни. 306,2-28-0-2 Така както попечителските духове на свръхселените се описват в настоящото повествование, те включват три категории. 306,3-28-0-3-1 Секунафими. 306,4-28-0-4-2 Тертиафини. 306,5-28-0-5-3 Омниафими. 306,6-28-0-6 Предвид това, че двете последни категории нямат достатъчно пряко отношение към възходящата програма за еволюцията на смъртните, те ще бъдат разгледани накратко, преди да преминем към по-подробния разказ за секунафимите. Формално и тертиафимите, и омниафимите не са попечителски духове, принадлежащи на свръхселените, макар че както те, така и другите са духовни попечители, служещи в пределите на свръхтворението. Едно, тертиафимите. 306,7-28-1-1 Тези висши ангели са в регистрите на столичните светове на свръхселените и въпреки своята служба в локалните творения формално те са постоянни обитатели на столиците на свръхселените, тъй като не се отнасят към изконните същества на локалните вселени. Тертиафимите са деца на безкрайния дух, които се персонализират в рая на групи от по 1000 същества. Тези възвишени личности, които се отличават с божествена самобитност и почти ненадмината разностранност, са дар на Божиите синове създатели от безкрайния дух. 306,8-28-1-2 Когато син Михаил напуска родния режим на рая, готов да пристъпи към такова дразнувено пространствено начинание, каквото е създаването на Вселена, безкрайният дух поражда група от 1000 спътници тертиафими. И тези величествени духове следват си на Създател, когато той се отправи на непознатото пътешествие, пристъпвайки към организиране на Вселена. 306,9-28-1-3 На ранните стадии от формирането на Вселена тези 1000 тертиафини представляват единствения личен персонал на Сина Създател.
Те придобиват огромен опит в течение на дейните епохи на строителството на Вселената и други астрономически манипулации, намирайки се редом с сина Създател чак до този ден, когато се персонализира ясна утринна звезда, първородното същество на съответната локална Вселена. След това се приемат и удовлетворяват молбите за тяхната оставка. А с появата на първоначалните категории на изконните ангели Тертиафимите се оттеглят от служене в локалните вселени и изпълняват функциите на попечители, свързващи си на Създател, към когото са били прикрепени преди това, с извечно древния, съответстващ на свръхвселената. Две Омниафимите. 307,128, две едно Омниафимите се създават от безкрайния дух съвместно с семейството на върховните. Администратори и те са изключителни слуги и посланици на тези върховни администратори. Служенето на Омниафимите обхваща голямата вселена, а Орвонтонският център на техния корпус се намира в северната част на Увърса, където те се разполагат като доброволческа колония с особен статут. Те не са регистрирани на Увърса, както не са прикрепени и към нашата администрация. Нямат пряко отношение и към програмата за еволюционен възход на смъртните. 307,228,22 Омниафимите се занимават изцяло с общо наблюдение в свръхселените в интерес на административната координация, представлявайки гледната точка на седемте върховни администратора. Нашата увърска колония Омниафими получава инструкции само от върховния администратор на Орвонтон и се отчита само на него. Върховният администратор се намира в седмата обща административна сфера във външния кръг с пътници на рая. 3. Секунафимите. 307,328,31 създатели на секунафическото воинство са седемте отразяващи духа, назначени в столичните светове на всяка свръхселена. Създаването на тези ангели на групи от по 7 секунафима е свързано с определен метод, основан на ответната реакция на рая. Във всяка седморка неизменно влизат един първичен, трима вторични и трима третични секунафима, те винаги се появяват на света в такова съотношение. След създаването на 7 секунафима един от тях е първичен, прикрепва се към службата на извечно древните. Тримата вторични ангела се обединяват с три групи, влизащи в свръхправителството, управляващи с райски происход, божествените съветници, възпитателите по мъдрост и всеобщите цензури. Тримата третични ангела се прикрепват към възходящите тринитизирани партньори, управители на свръхселената, могъщите посланици, снабдените с върховни пълномощия и нямащите име и номер. 307,428,32 тези секунафими на свръхселените са потомци на отразяващите духове, затова отразяващата способност е тяхно неотменно качество. Те реагират отразяващо на всички стадии от съществуването на всяко същество, водещо своя происход от третия източник и център и райските синове създатели, но те не притежават непосредствена отразяваща способност по отношение на съществата и организмите, личностни или други, произхождащи изключително от първия източник и център. Ние разполагаме с многобройни свидетелства за фактическото съществуване на всеобщите кръгове на разума на безкрайния дух, но даже ако нямахме други доказателства, то отразяващите действия на секунафимите щяха да бъдат достатъчна демонстрация на реалността на всеобщото присъствие на безкрайния разум на съвместния извършител. 4. Първичните секунафими. 307,528,41 прикрепени към извечно древните, първичните секунафими са живи огледала на служба. При тези три единни управители. Помислете какво означава за организацията на свръхселената възможността да се обърнеш към такова живо огледало, за да можеш с негова помощ да видиш и чуеш определени реакции на друго същество, намиращо се на разстояние хиляди и стотици хиляди светлинни години, и да направиш всичко това мигновено и безпогрешно. За управление на вселените е необходима документация, полезна система за далечна връзка, огромна помощ оказват единичните и други посланици, но извечно древните, стоящи на половината път между обитаемите светове и рая между човека и Бога, са способни мигновено да видят двете страни, да чуят двете страни, да знаят двете страни. 308,128,42 в свръхвселените тази способност да чуваш, виждаш и знаеш всичко, е съвършено. Реализирана само от извечно древните и само в техните столични светове. Но и там съществуват ограничения, но Увърса такава връзка обхваща само световете и вселените на Орвонтон и този метод на отразяване, макар и да не действа между свръхвселените, тясно свързва всяка от тях с централната вселена и рая. Така седемте свръхправителства, оставайки изолирани едно от друго, в съвършенство отразяват висшестоящата власт и едновременно с това напълно разбират и знаят потребностите на подолу лежащите сфери. 308,228,43 вследствие при същите им качества първичните секунафими проявяват склонност към 7 вида служба и естествено, по своите природни качества, първите серии от реда първични секунафими са способни да интерпретират разума на духа на извечно древните. 308,328,441 гласът на съвместния извършител.
Във всяка свръхвселена първият от първичните секунафини и всяко седмо от появилите се в последствие същества от дадената категория проявяват високата способност към адаптация, необходима за разбирането и тълкуването на разума на безкрайния дух на извечно древните и техните партньори в правителствата на свръхвселените. Това има огромно значение в столичните светове на свръхвселените, тъй като за разлика от локалните творения с техните божествени попечителки, правителството на свръхвселената няма специално въплъщение на безкрайния дух. Затова тези секунафически гласове се превръщат в най-голямото приближаване до личното представителство на третия източник и център в съответната столична сфера. Разбира се, тук присъстват седемте отразяващи духа, но тези създатели от секунафическото воинство са по-автоматично и истинско отражение на съвместния извършител, отколкото на седемте главни духа. 308,4284,52. Гласът на седемте главни духа. Вторият първичен секунафим и всеки седми от създадените в последствие е дарен с качества за изобразяване на обединената природа и реакции на седемте главни духа. Макар че всеки главен дух вече е представен в столицата на свръхвселената от един от получилите съответно назначение отразяващи духове, това представителство е индивидуално, а не колективно. Съвместно те присъстват само в отразяващ аспект, затова главните духове приветстват служенето на тези във висша степен личностни ангели втората серия в категорията на първичните секунафими и толкова компетентни в ролята на техни представители в администрацията на извечно древните. 308,5284,63. Гласът на синовете създатели. Вероятно безкрайният дух е имал някакво отношение към създаването или подготовката на райските синове е Михайловци, тъй като третият първичен секунафим и всеки седми от създадените в последствие притежават изумителния дар да отразяват разума на тези синове създатели. Ако извечно древните пожелаят да узнаят, действително да узнаят, мнението на Михаил Небадонски по отношение на някакъв обсъждан въпрос, не би им се налагало да се свързват с него по каналите за космическа връзка, би било необходимо само да призоват възглавяващия гласовете на Небадон, който, получавайки съответната молба, би представил регистриращия Михаил секунафим, и извечно древните биха могли веднага да възприемат гласа на сина владетел на Небадон. 309,1284,7 Никоя друга категория синове не може да бъде отразявана по такъв начин и никой друг ангелски чин не е способен да изпълнява такава функция. Ние не разбираме. Напълно как именно се осъществява това и на мен ми се струва съмнително, доколко дори самите синове създатели напълно го разбират. Но ние знаем със сигурност, че този метод действа, и също така знаем, че той действа безпогрешно и успешно, тъй като за цялата история на Увърса секунафическите гласове никога не са допускали грешка в своята дейност. 309,2284,8 Започвате да виждате как божествеността упражава времевото пространство и овладява пространственото време. Вие придобивате едно от първите мимолетни впечатления за присъщия на кръга на вечността метод, който по-настоящем е видоизменен. За да помогне на децата на времето да преодолеят нелеките препятствия на пространството. Всички тези феномени са допълнителни по отношение на основния вселенски метод на отразяващите духове. 309,3284,9 Макар извечно древните да са лишени от личното присъствие на висшестоящите главни духове и низшестоящите синове създатели, в тяхно разпореждане се намират живи същества, които са настроени спрямо космическите механизми, осигуряващи пределна точност и съвършенство на отразяване. Благодарение на тях извечно древните могат да използват отразяващото присъствие на всички възвишени същества, от личното присъствие на които са лишени. Благодарение на това, а също и на други неизвестни ви средства, Бог присъства потенциално в столичните светове на свръхселените. 309,4284,10 се отнасяйки мълниеносното възприятие на постъпващия с више глас на духа. И постъпващия отдолу глас на Михаил, извечно древните в съвършенство определят волята на Отеца. Това им позволява с непогрешима точност да установяват волята на Отеца по въпроси, отнасящи се до управлението на локалните вселени. Но за да се определи волята на един от боговете, изхождайки от знанията на другите двама, всички древни на дните трябва да действат заедно, за получаване на отговора двама биха били недостатъчно. И по тази причина, даже ако нямаше други, свръхвселените винаги щяха да се възглавяват от трима извечно древни, а не от един и даже не от двама. 309,5284,114 Гласът на ангелското воинство. Четвъртият първичен секунафим и всеки седми от създадените в последствие се оказват ангели, реагиращи по характерен начин на настроенията на всички ангелски категории, включвайки висшестоящите свръхнафими и низшестоящите серафими. Така мнението на всеки главен или контролиращ ангел може моментално да се използва на всеки съвет на извечно древните.
Във вашия свят предводителката на Серафимите на Орантия ежедневно осъзнава феномена на отразения пренос, с други думи. Това, че нейните услуги по някаква причина са нужни на Увърса, но ако тя предварително не бива предупредена от единичен посланик, остава в пълно неведение относно целта на такова обращение и средствата за неговото постигане. Тези попечителски духове на времето постоянно съобщават безсъзнателна, а поради това определено непредубедена информация по отношение на безкрайния ред дела, изискващи внимание и обсъждане от извечно древните и техните партньори. 309.6.28.4.1.2.5. Оператори по транслациите. Съществува специален клас предавани с помощта на транслации послания, които се приемат само с тези първични секунафини. Макар тези същества да не са постоянни оповестители на Увърса, те работят заедно с ангелите с отразяващи гласове с цел синхронизация на отразения образ на извечно древните спрямо някои конкретни послания, постъпващи по основните канали за вселенска връзка. Операторите по транслацията са петата серия първични секунафини, петият първичен секунафин и всеки седми от създадените в последствие. 310.1.2.8.4.1.3.6. Транспортни личности. Това са секунафимите, пренасещи странстващите на времето от столичните светове на свръхвселените до външните кръгове на Хавуна. Това е транспортният корпус на свръхвселените, действащ както по направление към центъра Рая, така и навън към намиращите се в съответните сектори светове. Този корпус включва шестия първичен секунафим и всеки седми, създаден в последствие. 310.2.2.8.4.1.4.7. Резервен корпус. Огромна група, представена от седемте първични секунафими, се намира в резерв за изпълнение на разнообразни задачи и извънредни поръчения в световете. Не притежавайки висока специализация, те са способни достатъчно успешно да изпълняват всяка от функциите на своите разнообразни партньори, но такава специализирана дейност се извършва само в извънредни случаи. Обикновено техните задължения са свързани с изпълнението на свръхвселенски задачи от общ тип, не попадащи в полето на дейност на специализираните ангели. 5. Вторичните секунафини. 310.3.2.8.5.1 секунафимите от вторична категория притежават не по-малка отразяваща способност, отколкото техните първични събратя. За секунафимите делението на първични, вторични и третични не означава разлики в статута или функциите. Такова деление обозначава само порядъка на тяхната дейност, в която всичките три групи проявяват еднакви качества. 310.4.2.8.5.2.7 отразяващи типа вторични секунафини биват назначавани в службата на еднородните троични партньори на извечно древните в следния ред. 310.5.2.8.5.3 към възпитателите по мъдрост, гласовете на мъдростта, душите на философията и съюзите на душите. 310.6.2.8.5.4 към божествените съветници, сърцата на съвета, радостите на битието и радостите от служенето. 310.7.2.8.5.5 към съобщите цензури, определителите на духове. 310.8.2.8.5.6 както и първичната категория, тази група се създава на серии, това означава, че първородният и всеки седми появил се в последствие вторичен секунафим се отнасят към гласа на мъдростта. Това се отнася и за останалите 6 типа от тези отразяващи ангели. 310.9.2.8.5.7.1. Гласът на мъдростта. Някои от тези секунафими се намират в непрекъсната връзка с живите енциклопедии на Рая, пазителите на знания измежду първичната категория свръхнафини. Както и представителите на специализираната отразяваща служба, гласовете на мъдростта са живи, съвременни, изчерпателни и изключително надежни концентрации и средоточия на съвкупната мъдрост на Вселената на Вселените. По отношение на практически безкрайния обем информация, преминаващ по главните кръгове на свръхвселените, тези възвишени същества притежават такава огромна отразяваща способност, избирателност и чувствителност, че са способни да отбират и приемат същността на мъдростта и безпогрешно да предават тези бисери на мисълта на висшестоящите същества, възпитателите по мъдрост. И те действат така, че възпитателите по мъдрост могат не само да чуват действителните и неподправени изражения на мъдростта, но и виждат отразения образ на самите същества, висши или низши, изрекли съответната мъдрост. 310.10.2.8.5.8 казано е, ако някой няма достатъчно мъдрост, нека поиска. Когато на Увърса е необходимо да се вземе мъдро решение в заплетени ситуации, свързани с сложни въпроси, които трябва да се решават от правителството на свръхвселената, и когато се изисква решение, отбелязано като мъдрост на съвършенството и като мъдрост на целесъобразността, тогава възпитателите по мъдрост призовават цял отряд от гласовете на мъдростта и благодарение на тяхното съвършено майсторство настройват и направляват тези живи приемници на заключената в разума и циркулираща в Вселената на Вселените мъдрост,
така че чрез тези секунафически гласове на Централната Вселена веднага се излива поток от божествена мъдрост и поток от практическата мъдрост на висшите умове от вселените на нишестоящите нива. 311,12859. Ако възникнат трудности относно хармонизацията на две от тези разновидности на мъдростта, веднага се отправя молба до божествените съветници, които незабавно определят правилния набор от методи. Ако се появят съмнения по отношение достоверността на информацията на някой свят, където често избухват въстания, отправя се молба до цензорите, които заедно със своите определители на духовете са способни веднага да разберат същество с какъв дух е станало подбудител на съветника. Така вековната мъдрост и съвременният интелект винаги се намират в разпореждане на извечно древните, подобно на книга, разтворена пред техния благотворен взор. 311,22851. Вие сте почти неспособни да разберете какво значение има това за тези, на които е поверено управлението на свръхвселената. Грандиозността и всеобхватността на тези процеси излизат изцяло отвъд рамките на крайните представи. Когато вие се окажете, както неведнъж съм се оказвал и аз, в специалните приемни зали на храма на мъдростта на Увърса и видите всичко това със своите очи, ще бъдете обхванати от чувство на възторг, ще бъдете потресени от съвършенството на сложната система, от надежността на действието на междупланетните вселенски комуникации. Вие ще отдадете дължимото на божествената мъдрост и благост на боговете, чието замисли и постъпки се отличават с такова превъзходство. И всичко това действително става именно така, както го обрисувах. 311,32851.2. Душата на философията. Тези възхитителни учители също са прикрепени към възпитателите по мъдрост и при отсъствие на други указания поддържат фокусната синхронност с учителите по философия в рая. Представете си, че сте се приближили до огромно и сякаш живо огледало, но вместо отражението на своята крайна и смъртна обвивка видите отразената мъдрост на божествеността и философията на рая. И ако е желателно да се инкарнира тази философия на съвършенството, тя да бъде адаптирана така, че да могат да я използват на практика и да я освоят. Скромните народи от низшите светове достатъчно е тези живи огледала само да насочат своите повърхности надолу, за да отразят критериите и потребностите на друг свят или вселена. 311,42851.2. Именно с помощта на такива методи възпитателите по мъдрост приспособяват решенията и препоръките към истинските потребности и действителния статут на конкретните народи и светове в неизменно взаимодействие с божествените съветници и всеобщите цензори. Но върховното съвършенство на тези процеси е недостъпно даже за моето разбиране. 311,52851.3. Съюзът на душите. Тези ангели отразяват идеалите и статута на етичните отношения и са последни членове на триединния персонал на възпитателите по мъдростта. От всички вселенски проблеми, изискващи проява на върховна емпирична мъдрост и способност за адаптация, най-сериозните възникват във взаимоотношенията и обединенията на разумни същества. В деловите отношения и търговията, в дружеските и брачни обединения на хората или във връзките на ангелското воинство винаги се проявяват някои търкания и незначителни разногласия, които са твърде тривиални, за да привлекат вниманието на миротворци, но те в достатъч. 312,12854 на степен отвличат и безпокоят, за да попречат на спокойното функциониране на Вселената, ако им бъде позволено да продължат и да се задълбочат. Затова възпитателите по мъдрост предоставят премъдрия опит на своята категория като миро на примирението за цялата свръхвселена. В цялата тази работа на мъдреците на свръхвселените им помагат техните умели отразяващи партньори, съюзите на душите, предоставящи текуща информация за състоянието на Вселената и едновременно описващи райския образец за най-доброто възможно решаване на тези сложни проблеми. При липса на други разпореждания тези секунафими поддържат отразяваща връзка с тълкователите на етиката в рая. Това са ангелите, които развиват и укрепват съвместната дейност в целия Орвонтон. Един от най-важните уроци, който ви е необходимо да усвоите в течение на своя живот в плът, е съвместната работа. Сферите на съвършенството са населени с тези, които са овладели това изкуство на съвместната работа с други същества. Във Вселената има малко задачи за самотници. Колкото по-високо се извисявате, толкова по-силно ще бъде вашето чувство за самотност при временните раздели със своите приятели. 312,22851.4. Сърцето на съвета. Това е първата група отразяващи духове, намираща се под ръководството на божествените съветници. Секунафимите от дадения тип имат достъп до фактите на пространството, извличайки информацията за тях от кръговете на времето. На първо място те са способни да отразяват свръхнафическите координатори на информация, но те също така избирателно отразяват съветите на всички същества както от висш, така и от ниш ранг. Всеки път, когато към божествените съветници се обръщат за важен съвет или решения,
Те незабавно свикват сбор на сърцата на съвета и веднага се прави заключение, действително отчитащо съвкупната мъдрост и съждения на най-компетентните умове в цялата свръхвселена, всеки от които е бил оценен и проверен в светлината на препоръки, дадени от висшите умове на Хавуна и даже на Рая. 312,3285165. Радостта на битието. По своята природа тези същества са отразяващо настроени спрямо висшестоящите свръхнафически съгласуващи и някои нисшестоящи серафими, но на мен ми е трудно да обясня с какво именно се занимават членовете на тази забележителна група. Тяхната основна дейност е свързана с стимулиране на проявяването на радост сред различните категории на ангелското воинство и волевите създания от по-ниско ниво. Божествените съветници, към които те са прикрепени, рядко ги използват специално за откриване на източника на радост. В по-широк аспект, а и в сътрудничество с управляващите реверсия, те изпълняват функцията на аналитични центрове на радостта, стремейки се да усъвършенстват проявяването на удоволствие в световете и едновременно опитвайки се да подобрят чувството за хумор, да развият чувството за свръххумор при смъртни и ангели. Те се стремят да покажат, че на свободното съществуване е присъща радост, независима от външните въздействия, и те са прави, макар да се сблъскват с огромни трудности, внедрявайки тази истина в съзнанието на примитивните хора. По-духовните личности и ангели по-бързо се поддават на тяхното обучение. 312,4285176. Радостта от служенето. Тези ангели с висока степен на точност отразяват отношението на райските възпитатели в много отношения, напомняйки радостите на битието. Те се стремят да повишат ценността на служенето и получаваното от него удовлетворение. Те са направили много, за да хвърлят светлина над бъдещото възнаграждение, съдържащо се в безкорисното служене, служене в името на разширяването на царството на истината. 312,5285118 божествените съветници, към които е прикрепена дадената категория, и използват за междупланетно отразяване на тези блага, които се извличат от духовното служене. Използвайки постиженията на най-добрите същества за увличане и поощряване на останалите, секунафимите имат огромен принос в повишаването на качеството за предано служене в свръхселените. Съобщавайки в някои от световете какво става в другите светове, особено в най-добрите, те успешно използват духа на братското съревнование. Живителното и здраво съперничество се поощрява даже сред серафическото воинство. 313,1285197. Определителят на духове. Съществува особена връзка между съветниците и помощниците на втория кръг на Хавуна и тези отразяващи ангели. Те са единствената категория секунафими, прикрепена към всеобщите цензури, но възможно най-специализираната от всички. Независимо от източника или канала на информация, въпреки ограничеността на имащия свидетелство, достатъчно е само да се подложиш на неговото изпитващо отразяване и определителите на духове ти съобщават истинския мотив, действителната цел и истинския характер на неговия източник. Аз се възхищавам на съвършените действия на тези ангели, които така безпогрешно отразяват действителната нравствена и духовна природа на всеки попаднал във фокуса. На тяхното внимание индивид. 313,2285200 определителите на духове изпълняват тези сложни задачи благодарение на присъщата им духовна проницателност, ако ми бъде позволено да се възползвам от такива думи в опит да предам на човешкия разум мисълта за това, че тези отразяващи ангели действат интуитивно, непроизволно и безпогрешно. Когато съзерцават тези представи, всеобщите цензури се срещат лице в лице с оголената душа на отразения индивид, именно тази достоверност и съвършенство на описанието са една от причините, за да могат цензурите винаги да действат толкова справедливо като праведни съдии. Определителите на духове неизменно съпровождат цензурите отвъд пределите на Увърса и те са така ефективни във вселените, както и в своя Увърски център. 313,3285201 уверявам ви, че всички тези процеси в духовния свят са реални, че те се извършват в съответствие с установени правила и в съгласие с ненарушими и всеобщи закони. Веднага след като в тях се вдъхва живот, съществата от всяка новосъздадена категория моментално се отразяват на небесата, живото изображение на природата и възможностите на създанието мигновено се предават в столицата на свръхвселената. Така благодарение на определителите на духове цензурите достоверно и в пълна мярка знаят какъв е духът на съществото, родено в света на пространството. 313,4285222 така е и със смъртния човек, майчинският дух на Селвингтон изцяло ви познава, тъй. Като светият дух на вашия свят прониква във всичко и всичко, което божественият дух знае за вас, мигновено постъпва в разпореждане на секунафическите определители, веднага щом те, използвайки отражението, поискат от дух съответната информация. Необходимо е да отбележим обаче, че знанието и плановете на частиците на Отеца не се поддават на отразяване.
Определителите са способни да отразят и отразяват присъствието на настройчици, и цензорите ги провъзгласяват за божествени, но те са неспособни да разгадаят съдържанието на разума на таинствените наставници. 6. Третичните секунафими. 313,5, 2, 8, 6, 1, както и техните събратя, тези ангели се създават на серии от по 7 отразяващи вида, но те не получават индивидуални назначения в различните служби на управляващите на свръхселените. Всички третични секунафими съвместно биват прибавени към тринитизираните синове на постиженията и тези възходящи синове се ползват от тях поред. Това означава, че могъщите посланици използват всички от третичните типове, както постъпват и другите същества с този статут, снабдените с върховни пълномощия и нямащите име и номер. Към тези 7 типа третични секунафими се отнасят. 314,1, 2, 8, 6, 2, 1. Значението на произхода. На възходящите тринитизирани синове правителствата на свръхвселената възлагат задължението да разглеждат всички въпроси, свързани с произхода на всеки индивид, раси или свят, и значението на произхода е най-важният въпрос във всички наши планове за космически прогрес на живите създания на конкретния свят. Всички взаимоотношения и етически норми проистичат от основополагащите факти на произхода. Произходът е основата за ответното отношение на боговете. Съвместният извършител винаги забелязва, що за човек се е появил на света. 314,2, 2, 8, 6, 3. При върховните нисходящи същества произходът просто е факт, в който можеш да се увериш, но за възходящите същества, включително нисшите чинове ангели, природата и обстоятелствата на произхода не винаги са толкова понятни, макар че имат също толкова решаващо значение почти при всеки завой на вселенските дела, с това се обяснява и тази ценност, която представлява за нас групата отразяващи секунафими, способни мигновено да опишат всичко, което се отнася до генезиса на всяко същество както в централната вселена, така и във всяка точка на свръхвселената. 314,3, 2, 8, 6, 4. Значението на произхода е жив, достъпен справочник по родословие на огромното воинство същества, включвайки хората, ангелите и другите същества, населяващи 7-те свръхселени. Те винаги са готови да снабдят своето ръководство със съвременна, изчерпателна и достоверна оценка на факторите на произхода и действителния статут на всеки индивид във всеки свят на съответната свръхселена и оперирането с намиращите се на тяхно разположение факти. Винаги съответства на истинското положение на нещата. 314,4, 2, 8, 6, 5, 2. Паметта за милосърдието. Това са реални, пълни, изчерпателни и живи свидетелства за милосърдието, проявено по отношение на индивиди и раси при стриктното съдействие на безкрайния дух в стремежа му да адаптира при същата праведност и справедливост към статута на световете в съответствие с тези описания, които се изпълняват от значенията на произхода. Паметта за милосърдието разкрива нравствения дълг на децата на милосърдието, техния духовен пасив, който е необходимо да се съпостави с актива спасителното условие, определено от Божиите синове. Разкривайки предварителното милосърдие на Отеца, Божиите синове учредяват необходимия кредит, гарантиращ спасение на всички. А след това, в съответствие с данните, получени от значенията на произхода, се установява кредитът на милосърдие, отпуснат за спасяването на всяко мислещо създание, кредит щедър и достатъчно привилегирован, за да осигури спасение за всяка душа, действително стремяща се към божествено гражданство. 314,5, 2, 8, 6, 6. Паметта за милосърдието е живо пробно салдо, текущо извлечение от вашата сметка в ръцете на свръхестествените сили на съответния свят. Това са живите свидетелства за милосърдната помощ, които се зачитат като част от свидетелските показания в съдилищата на Увърса при обсъждане правото на индивида на вечен живот, когато троновете са поставени и извечно древните са заели места. Пред тях започват и завършват пространствените съобщения на Увърса, много хиляди им служат и милиони стоят пред тях. Съдът е готов да започне и книгите са разтворени. Книгите, разтварени в толкова знаменателен час, са живите свидетелства, третичните секунафими на свръхселените. При необходимост съществуващите официални данни се използват за потвърждаване на свидетелските показания на паметта на милосърдието. 314,6, 2, 8, 6, 7. Паметта на милосърдието трябва да покаже, че спасителният кредит, учреден от Божиите синове, напълно и добросъвестно е изплатен в предано служене от търпеливите личности на третия източник и център. Но когато милосърдието се изтощава, когато паметта за милосърдие потвърди неговото опустошение, тогава тържествува правосъдието и решава праведността. Защото милосърдието не трябва да се натрапва на тези, които го презират, милосърдието се дарява, не за да го тъпчат упоритите бунтовници на времето. При все това, макар че милосърдието е скъп и ценен дар, вашият собствен наличен кредит значително превишава вашите възможности да изчерпите този резерв, стига само да сте искрени и чистосърдечни.
315,1286,8 заедно със своите третични партньори, отразяващите милосърдието, участват в много видове свръхселенско служене, включително обучение на възходящите създания. Сред много други неща значението на происхода обучава възходящите същества в използване на духовната етика, след което паметта на милосърдието ги учи на истинско милосърдие. Макар духовният метод за милосърдна опека да е недостъпен за вашето разбиране, вие сега вече трябва да разберете, че милосърдието е качество на растежа. Трябва да съзнавате, че огромна награда лично удовлетворение получава този човек, който е първо справедлив, второ честен, трето търпелив и накрая добър. Ако приемете това в сърцето си, то отскачайки от тук, ще смогнете да направите следващата стъпка и действително да проявите милосърдие, но вие сте неспособни на милосърдието като такова. През тези стадии е необходимо да се премине, в противен случай истинското. Милосърдие е невъзможно. Възможно е покровителство, снисходителност или благотворителност. Даже жалост, но не и милосърдие. Истинското милосърдие идва само като прекрасна кулминация на тези предшестващи качества: групово съгласие, взаимна признателност, братско приятелство, духовен съюз и божествена хармония. 315,2286,93. Същност на времето. Времето е единственият универсален дар за всички волеви създания, един талант, доверен на всички разумни същества. Всички вие разполагате с време, в течение на което можете да осигурите продължаването на живота си. Фатално се прахосва времето само тогава, когато го предават на забвение, когато не ви се отдава да го употребите така, че да придобиете увереност в спасението на своята душа. Неспособността да използвате времето в най-пълна степен не влече след себе си фатално наказание. Това просто забавя странстващия във времето по възходящия му път. Ако продължаването на живота е завоювано, значи всичко останало е поправимо. 315,3286,10 при гласуването на доверие огромно значение има съветът на същностите на времето. Времето е съществен фактор за всичко, което се намира от тази страна на Хавуна и Рая. На последния съд пред извечно древните времето служи като съставна част от свидетелските показания. Същностите на времето винаги предоставят доказателства, потвърждаващи, че всеки подзащитен е имал достатъчно време за вземане на решения, за правене на избор. 315,4286,11 тези оценяващи времето са и тайната на пророчествата, те описват елемента на времето, който ще е необходим за завършването на всяко дело, и са такива надежни индикатори, каквито са и барометрите и хрономерите, принадлежащи на други категории живи същества. Боговете виждат напред, за това те знаят предварително, но възходящите управители на вселените на времето трябва да се съветват със същностите на времето, за да могат да предсказват събитията на бъдещето. 315,5286,12 вие ще се срещнете с тези същества за пръв път в обителските светове, където те ще ви разкажат за полезното използване на това, което вие наричате време, както за неговото положително приложение труда, така и за отрицателното му приложение отдиха. Важни са както единият, така и другият вид използване на времето. 315,6286,13. 4. Важност на доверието. Доверието е решаващо изпитание за всички волеви създания. Надежността е истинско мерило за самообладание, характер. В системата на свръхвселените тези секунафини изпълняват двойна функция, те описват на всички волеви създания чувството на отговорност, важността и светостта на доверието. Едновременно с това те изпращат на управляващите безпогрешни отразяващи образи, показващи степента на надежност на всеки кандидат по отношение на поверената му тайна или оказаното му доверие. 316,1286,14 на Урантия вашите опити да интерпретирате характера и да определяте специалните възможности са нелепи, но на Увърса подобни неща се осъществяват в съвършенство. Тези секунафими премерват надежността на живи везни, определящи безпогрешно характера, стига им само да ви погледнат, а на нас да погледнем тях, за да узнаем веднага ограниченията на вашата способност да изпълнявате задължения, да оправдавате доверието и да изпълнявате поръчения. Вашият актив на надежност е ясно определен наред с вашия пасив за възможна простъпка или предателство. 316,2286,15 по замисъла на висшестоящите същества вие трябва да еволюирате за сметка на все по. Голямо доверие в зависимост от това как развитието на характера ви позволява да се справите с растящите отговорности, но да възложиш на индивида твърде тежък товар, значи да му причиниш само нещастия и разочарования. Да избегнеш преждевременното възлагане на отговорност на човек или ангел можеш с помощта на съществата, безупречни оценители на способността на индивидите на времето и пространството за приемане на доверие. Тези секунафими неизменно съпровождат снабдените с върховни пълномощия и дадените изпълнители никога не възлагат задачи, докато техните кандидати не бъдат претеглени на секунафическите везни и не бъдат провъзгласени за същества без недостиг. 316.
на 10,3286165. Святост на служенето. След потвърждаването на надежността на съществото, веднага му се предоставя привилегията да служи. Само вашата собствена ненадежност, недостатъчното разбиране на важността на доверието може да се окаже пречка по пътя към разширяването на служенето. 316,4286.17 служенето, ако е целеустремено служене, а не робство, донася висше удовлетворение и изражение на най-висшето божествено достоинство. Служенето бива ново служене, разширено служене, трудно служене, увлекателно служене и накрая, божествено и съвършено служене, ето целта на времето и предназначението на пространството. Но времевите цикли на свободното време винаги ще се редуват с преминаващите в служене цикли на прогреса. И след прослуженото време настъпва времето за свръхслужене във вечността. По време на протичането на времето трябва да си представяте труда на вечността така, както и в течение на вечната служба ще си припомняте досега си с времето. 316,5286.18 Организацията на Вселената се гради на потребление и отдаване. По цялото протежение на вечния път вие никога няма да се срещнете с монотонността на бездействието или стагнацията на личността. Прогресът става възможен благодарение на присъщото на Вселената движение. Постъпателното движение е следствие на божествената способност за действие, а успехът е дете на изобретателното дързание. Но уважението към етическите норми, необходимостта от признаването на това, че светът и Вселената са изпълнени с множество различни типове същества, са неотменими от способността да се здобиват с успех. Цялото това величествено творение, включително и вие самите, не е създадено единствено за вас. Вселената не е егоцентрична. Боговете са провъзгласили, по-блажено е да даваш, отколкото да вземаш, а вашият син владетел е казал, този, който иска да бъде най-велик от всички ви, трябва да стане ваш слуга. 316,6286.19 Истинският характер на всяко служене, от когото и да се изпълнява от човек или от ангел, се разкрива изцяло от тези секунафически индикатори на служенето, светостите на служенето. Те предлагат ясен и изчерпателен анализ на истинските и скрити мотиви. Тези ангели действително четат мисли, проникват в сърцата и разкриват душите на Вселената. Смъртните могат да прибягават към думи, за да скрият своите мисли, но тези висши секунафими излагат на показ дълбоките мотиви на човешкото сърце и ангелски ум. 317,1286206 Тайната на величието и душата на добродетелта. Когато възходящите странстващи започват да осъзнават значението на времето, пред тях се открива пътят за осъзнаване на важността на доверието и за постигане на светостта на служенето. Освен тези нравствени елементи на величието, съществуват също така тайни на величието. В духовните изпитания на величието се отчитат и нравствените елементи, но това качество алтруизъм, което се разкрива в безкорисния труд за благото на земните събратя, особено достойните, но търпящи бедствия и лишения същества, служи за истинско мерило за планетарно величие. А демонстрацията на величие в свят, подобен на Урантия, е проява на самообладание. Велик ли не този, който покорява градове и поробва народите, а този, който владее своя собствен език? 317,2286.21 Величието е синоним на божественост. Бог е във висша степен велик и добродетелен. Величието и добродетелта са неразделими. В Богът е са навеки слети в едно. Буквалната и поразителна илюстрация на тази истина е отразяващата взаимозависимост на тайната на величието и душата на добродетелта, неспособни да функционират едно без друго. При отразяването на други качества на божествеността секунафимите в свръхвселената са способни да действат по-отделно, но отразяващите оценки на величието и добродетелта са очевидно неразделими. Затова във всеки свят, във всяка вселена тези отразяващи величието и добродетелта трябва да се трудят заедно, неизменно предавайки двойно и взаимозависимо съобщение за всяко същество, върху което съсредоточат своето внимание. Величието е невъзможно да се определи, без да се знае съдържанието на добродетелта, а добродетелта е невъзможно да се опише, без да се демонстрира нейното вътрешно и божествено величие. 317,3286.22 В различните сфери величието се оценява различно. Да бъдеш велик, означава да бъдеш богоподобен. А тъй като достоинството на величието се определя изцяло от съдържанието на добродетелта, то от тук следва, че даже в рамките на днешния човешки статут вие можете да стане велики, ако благодарение на милосърдието станете добродетелни. Колкото по-неотклонно се придържате към представата за божествени добродетели, колкото по-настойчиво ги следвате. Толкова по-уверено ще растете във величие, това неподправено величие, което притежава истинският, достоен за спасение характер. 7. Служенето на секунафимите.
317,4287,1 секунда фимите водят произхода си от столиците на свръхселените, където са разположени техните центрове, но областта на техните действия, включително техните приятели, изпълняващи функциите на свързочници, се простира от рая до еволюционните светове на пространството. Техните услуги се ценят високо като членове на съвещателните асамблеи на свръхправителствата, огромна помощ те оказват и на доброволческите колонии на Увърса, на астрономите, на туристите по хилядолетия, на небесните наблюдатели и на много други, включително на възходящите създания, очакващи преместване в Хавуна. Извечно древните с удоволствие назначават някои от първичните секунафими в помощ на възходящите създания, разположени в обрежаващите Увърса 490 образователни свята, където учители са също така много представители на вторичната и третична категории. Тези увърски спътници представляват заключителните училища на университетите на времето, те служат като подготовителен курс за университета на Хавуна, разположен на 7 от нейните кръгове. 317,5287,2 от трите категории секунафими третичната група, прикрепена към управляващите режима на възхода, опекунства най-широко над възходящите създания на времето. Вие периодически ще се срещате с тях скоро след отпътуването си от Орантия, макар че няма да можете свободно да се ползвате от техните услуги, докато не достигнете орвонтонските светове за временно пребиваване. Вие с удоволствие ще общувате с тези същества, когато се запознаете както трябва с тях в образователните светове на Увърса. 318,1287,3 тези третични секунафими икономисват времето и съкращават пространството, те служат като детектори на грешки и предани учители, това са вечни фарове, живи знаци на божествената увереност, установени от милосърдието на кръстопътищата на времето и наставляващи страдащите, странстващи в минути на велики трудности и духовно объркване. Много преди да достигнете вратата на съвършенството, ще започнете все по-често да използвате средствата за божественост и да влизате в контакт с методите на божеството. Започвайки с пристигането в първия обителски свят и стигайки до минутата, в която ще затворите очи в Хавуна, готови да се потопите в сън и да се пренесете в рая, вие ще се възползвате все по-широко от екстрената помощ на тези удивителни същества, така пълно и свободно отразяващи непоклатимите знания и уверената мъдрост на тези надежни странстващи, които са ви изпреварили по дългия път към вратите на съвършенството. 318,2287,4 ние сме лишени от възможността да използваме в пълна степен тези отразяващи ангели на Орантия. Те посещават вашия свят често, съпровождайки тези, които пристигат тук с задачи, но те не могат да действат тук свободно. Тази сфера все още се намира под частична духовна карантина и някои от кръговете, необходими за тяхната дейност, по-настоящем не са тук. Когато вашият свят бъде отново включен към необходимите отразяващи кръгове, значителна част от работата, имаща отношение към междупланетната и междувселенска връзка, ще бъде съществено упростена и ускорена. Небесните личности, действащи на Орантия, се сблъскват с многобройни трудности предвид това функционално ограничение на техните отразяващи партньори. Но ние продължаваме радостно да водим своите дела с помощта на тези средства, които са на наше разположение, независимо от локалното отсъствие на много от услугите на тези възхитителни същества, живите огледала на пространството и времевите проектанти на духовното присъствие. 318,3287,5 и подготвено от могъщ посланик на Увърса. Книгата Орантия. Документ 29. Управляващите вселенската енергия. 319,1290,1 от всички вселенски личности, имащи отношение към регулирането на междупланетните и междувселенски дела, по-малко от всичко на Орантия са били разбирани управляващите енергията и техните партньори. Докато на вашите събратя е отдавна известно за съществуването на ангелите и сходните с тях категории небесни същества, то почти нищо не ви е било съобщавано за управляващите и регулаторите на физическата вселена. Даже и сега на мен ми е позволено да разкрия в пълен обем само последната от следните три групи живи същества, имащи отношение към управлението на силата и регулацията на енергиите в мирозданието. 319,229,021. Първични възникнали главни организатори на силата. 319,329,032. Вторични трансцендентални главни организатори на силата. 319,429,043. Управляващи вселенската енергия. 319,529,05 макар да смятам за невъзможно да се опише индивидуалността на различните групи управляващи, центрове и регулатори на вселенска енергия, аз все пак се надявам, че ще мога до някъде да проясня областта на тяхната дейност. Те представляват уникална група живи същества, занимаващи се с разумна регулация на енергия по цялата голяма вселена. Включително върховните управляващи, те се обединяват в следните четири основни подгрупи.
319.6.29.06.1. 7 върховни управляващи енергиите. 319.7.29.0.72. Върховни енергийни центрове. 319.8.29.0.83. Главни физически регулатори. 319.9.29.0.94. Управляващи емурунтийната енергия. 319.10.29.0.1.0. Върховните управляващи енергията са се появили в недрата на вечността и доколкото ние знаем, нови същества от дадената категория не са създавани. Седемте върховни управляващи били персонализирани от седемте главни духа и заедно със своите родители са участвали в създаването на повече от 10 милиарда партньори. До появата на управляващите енергията, енергийните кръгове на пространството отвъд пределите на Централната Вселена са се подчинявали на разумното управление на главните райски организатори на силата. 319.11.29.0.1.1. Придобивайки знания за материалните създания, вие можете, макар и по контраст, да си създадете представа за духовните същества, но за смъртния разум е много трудно да си представи управляващите енергията. В процеса на постепенен възход на по-високи нива на съществуване вие няма да влизате в съприкосновение нито с върховните управляващи, нито с енергийните центрове. В някои изключителни случаи ще се сблъсквате с физически регулатори, а при пристигането си в обителските светове ще започнете активно да си сътрудничите с управляващите емурунтийната енергия. Предвид това, че тези същества са свързани само с емурунтийния режим на локалните творения, най-уместно ни се струва да разкажем за тяхната дейност в раздела, посветен на локалната вселена. 1.7. Върховни управляващи енергиите. 320.1.29.1.1.7. Върховни управляващи енергията са регулатори на физическата енергия в голямата вселена. Създадени от 7-те главни духа, те са станали първият регистриран случай на получаване на полуматериално потомство от чисто духовни родители. Когато 7-те главни духа творят по-отделно, те пораждат високодуховните личности от ангелските категории, когато те творят заедно, понякога създават върховни типове полуматериални същества. Но даже тези полуфизически същества биха били недостъпни за ограниченото зрение на урантийските смъртни. 320.2.29.1.2.7. Върховни управляващи енергията са идентични по външен вид и функции. Невъзможно е да ги отличиш един от друг, само този главен дух, с когото непосредствено е свързан и на когото напълно се подчинява съответният управляващ, е способен да го отличи от другите. Така всеки от главните духове се намира във вечен съюз с един от членовете на тяхното колективно потомство. Един и същи управляващ винаги поддържа връзка с един и същи дух и тяхното работно сътрудничество се проявява в уникално обединение на физическите и духовни енергии, полуфизическото същество и духовната личност. 320.3.29.1.37. Върховни управляващи енергията са разположени в периферийната част на рая, където техните бавно въртящи се присъствия обозначават местонахождението на центровете на енергийна концентрация на главните духове. Регулирайки физическата енергия на свръхселените, управляващите енергията действат по-отделно, но при управлението на централното творение обединяват своите усилия. Макар управляващите енергията да осъществяват своето управление от рая, те разполагат с ефективни енергийни центрове във всички сектори на голямата вселена. 320.4.29.1.4. Тези могъщи същества са физически предшественици на огромното множество енергийни центрове и чрез тях на физическите регулатори, разхвърлени по цялото пространство на седемте свръхселени. Такива спомагателни организми за физическа регулация в основата си са еднородни и идентични, с изключение на различната настройка на всеки свръхселенски корпус. За да преминат на служба в друга свръхселена, на тях им е достатъчно да се върнат в рая за промяна на настройката. Управлението на физическото творение по принцип е еднородно. 2. Върховните енергийни центрове. 320.5.29.2.1. Сами по себе си 7-те върховни управляващи енергията са неспособни да се възпроизвеждат, но съвместно с 7-те главни духа те възпроизвеждат, създават други подобни на себе си същества. Ето произхода на върховните енергийни центрове на голямата вселена, които функционират в 7 групи. 320.6.29.2.2.1. Върховни управляващи центрове. 320.7.29.2.3.2. Хавонски центрове. 320.8.29.2.4.3. Центрове на свръхселените. 320.9.29.2.5.4. Центрове на локалните вселени. 320.10.29.2.6.5. Центрове на съзвездията. 320.11.29.2.7.6. Центрове на системите.
320,12,29,287. Некласифицирани центрове. 321,1,29,29, както и върховните управляващи енергията, тези енергийни центрове са същества с висока степен на свобода на волята и волевите действия. Всичките са дарени с личност от третия източник и демонстрират безусловни волеви качества от висш порядък. Тези управляващи центрове на Вселенската енергийна система биват снабдени със съвършен разум. Това е интелектът на енергийната система на голямата Вселена и тайната на метода за разумен контрол на цялата широка мрежа, обединяваща обширните функции на главните физически регулатори и управляващите емурантийната енергия. 321,2292101. Върховните управляващи центрове. 7 от тези еднородни същества, партньори на върховните управляващи енергията, са регулатори на главните енергийни кръгове на голямата Вселена. Всеки управляващ е разположен в един от особените светове на 7-те върховни администратура и те тясно сътрудничат с тези координатори на общите вселенски дела. 321,3,29,211 по отношение на всички космически явления, произхождащи под нивото на гравитационна енергия, върховните управляващи енергията и върховните управляващи центрове действат както по-отделно, така и съвместно. Когато действат съвместно, тези 14 същества са така функционално свързани с вселенската енергия, както 7-те върховни администратура с общите проблеми на Вселената и 7-те главни духа с космическия разум. 321,4,29,2,1,2,2. Хавонските центрове. Някога на Хавона не са били необходими енергийни центрове, но от тогава, откакто в далечното минало са се появили вселените на времето и пространството, в централната Вселена действат милион подобни същества, при което всеки от центровете контролира 1000 свята на Хавона. Тук, в Божествената Вселена, съществува съвършена регулация на енергията условие, отсъстващо отвъд нейните предели. Съвършенството на регулацията на енергията е висшата цел на всички енергийни центрове и физически регулатори на пространството. 321,5,29,2,1,3,3. Центровете на свръхвселените. 1000 енергийни центъра от третата категория заемат колосална област в столичната сфера на всяка от 7-те свръхвселени. Три течения на първична енергия, всяко от които се разделя на 10 потока, постъпват към тези енергийни центрове, но от областта на тяхното съвместно действие излизат 7 обособени и точно насочени, макар и несъвършено регулирани, енергийни кръга. Това представлява устройството на вселенската енергия на електронно ниво. 321,6,29,214 цялата енергия участва в райския цикъл на управляващите вселенската енергия. Управляват физическите енергии на долния рай, преобразувани в пространствените функции на централната и свръхселените, като превръщат тези енергии и ги направляват по каналите на полезното и съзнателно използване. Хавонската енергия се различава от енергията на свръхселените. Енергийният потенциал на свръхселената е представен от три фази енергии, по 10 потока във всяка. Този троен енергиен потенциал се разпространява по цялото пространство на голямата Вселена, подобно на гигантски вълнуващ се океан от енергия. Той поглъща и измива изцяло всяка от 7-те свръхселени. 321,7,29,215 електронната организация на вселенската енергия действа в 7 фази и получава различна реакция от локалната или линейна гравитация. Този 7-кратен кръг води своето начало от енергийните центрове на свръхвселените и пронизва всяко от свръхтворенията. Такива специализирани токове във вселените на времето и пространството представляват определени и локализирани движения на енергията, създавани и направлявани за конкретни цели, можем да ги сравним с Гълфстрим, проявяващ се като обособено явление в средата на Атлантическия океан. 321,8,29,2,1,6,4. Центровете на локалните вселени. В столичните светове на всяка локална вселена се намират по 100 енергийни центъра от четвърта категория. Техните функции се заключават в понижаване и модифициране на излизащите от столиците е на свръхвселената 7 енергийни кръга, което позволява тяхното използване в съзвездията и системите. Локалните астрономически катаклизми на пространството имат за енергийните центрове подходящо значение. Тези същества се занимават с организирано подаване на ефективна енергия към съзвездията и системите, влизащи в локалната система. Те оказват огромна помощ на синовете създатели на по-късните стадии от създаването на системата и мобилизацията на енергията. Тези центрове са способни да прекарват между важните обитаеми обекти усилени енергийни трасета, използвани за междупланетна връзка. Такова трасе или линия, понякога наричана също така и енергиен коридор, представлява енергиен кръг, свързващ пряко един енергиен център с друг или един регулатор с друг. Това е индивидуализиран енергиен поток,
противоположен на свободното преместване в пространството на недиференцираната енергия. 322,1292175. Центрове на съзвездия. 10 такива живи енергийни центъра, разположени във всяко съзвездие, действат като енергийни прожектори на 100 подчинени локални системи. От тези същества излизат енергийни линии, предназначени за комуникация и транспортиране, а също и за хранене на тези същества, поддържането на живота на които зависи от няколко вида физическа енергия. Иначе и енергийните центрове, и спомагателните физически регулатори нямат отношение към живота като функционална организация. 322,2292186. Центрове на системите. Към всяка локална система е прикрепен върховен енергиен център. Тези центрове на системата осигуряват енергийните кръгове на обитаемите светове на времето и пространството. Те координират дейността на подчинените физически регулатори, а изпълняват също така и други функции, осигуряващи удовлетворително разпределение на енергиите в локалните системи. Създаването на междупланетните енергийни линии зависи от съвършенството на координацията на някои материални енергии и от ефективността на регулацията на физическите сили. 322,3292197. Некласифицирани центрове. Такива центрове действат в някои специфични локални условия, но не на обитаемите планети. Индивидуалните светове се намират във владение на главните физически регулатори и получават кръгови силови потоци, направлявани от енергийния център на съответната система. Само тези сфери, които притежават най-необичайни енергийни характеристики, имат енергийни центрове от седма категория, действащи като вселенски балансьори или енергийни регулатори. Във всеки аспект на своята дейност тези енергийни центрове изцяло съответстват на онези, които съществуват на сферите за управление на по-високо ниво, но такива системи за жива енергия съществуват по-рядко от едно пространствено тяло на милион. Три сферата на дейност на енергийните центрове. 322,4293 заедно с техните партньори и подчинени в цялото пространство на свръхвселените има повече от 1 милиард върховни енергийни центрове. Всичките поддържат съвършена синхронност и пълна връзка с своите райски родители, седемте върховни управляващи енергията. Така енергийният контрол и управление на голямата вселена са поверени на седемте главни духа, създателите на седемте върховни управляващи енергията. 322,5293 в своята дейност върховните управляващи енергията и всичките им партньори, помощници и подчинени завинаги са освободени от каквото и да е съдебно вмешателство където и. Да е в пространството, те не се подчиняват и на административното ръководство на свръхвселенското правителство на извечно древните или на администрацията на синовете създатели на локалната вселена. 323,1293 тези могъщи центрове и управляващи се пораждат от децата на безкрайния дух. Те нямат нищо общо с администрацията на Божиите синове, макар да се присъединяват към синовете създатели в течение на по-късните епохи от материалната организация на вселените. Но в определено отношение енергийните центрове са тясно свързани с космическото свръхуправление на върховното същество. 323,2293 енергийните центрове и физическите регулатори не преминават никаква подготовка. Всичките са създадени в съвършенство и по природа са съвършени в действията си. Те никога не преминават от една функция към друга и винаги изпълняват изначалното си назначение. Тези същества не еволюират и това се отнася за всичките 7 подгрупи от двете категории. 323,3295 не притежавайки опита на извисяващите се, към който да могат да се връщат в паметта си, енергийните центрове не познават развлеченията, като запазват изключително делови характер във всичките си действия. Тяхната дейност е непрекъсната, всеобщият план не предвижда почивки във функционирането на физическите линии на енергията, тези същества не могат даже за секунда да прекъснат своето непосредствено управление на енергийните кръгове на времето и пространството. 323,4296 цялото творение управляващите, центровете и регулаторите имат отношение само към енергията материална и полуфизическа, те не са нейни създатели, но въпреки това я манипулират, видоизменят и направляват. На тях никога не им се налага да имат каквито и да е отношение с физическата гравитация, освен да противодействат на силата на притегляне. Тяхното отношение към гравитацията е изцяло негативно. 323,5297 енергийните центрове използват обширни системи и връзки от материален тип. Съвкупност с живи системи от различни изолирани концентрации на енергия. Всеки отделен енергиен център се състои точно от 1 милион възела за функционален контрол, при което тези възли за видоизменяне на енергията не са неподвижни, както основните органи във физическото тяло на човека. Тези основни органи за енергийна регулация са мобилни и се отличават с постоянно изменящи се възможности за съчетания. 323,6293
3-8 аз съм напълно неспособен да обясня как тези живи същества осъществяват манипулацията и регулацията на главните кръгове на вселенската енергия. Понататъчните опити да ви запозная с размерите и функциите на тези гигантски и практически съвършени в своята ефективност енергийни центрове само биха увеличили вашето безпокойство и ужас. Те са както живи, така и личностни, но не се вместват във вашето съзнание. 323,792939 отвъд пределите на хаво на върховните енергийни центрове функционират само на специално конструирани, архитектурни сфери или на други, имащи подходящ строеж, пространствени тела. Архитектурните светове са конструирани така, че живите енергийни центрове могат да действат тук като селекторни комутатори, които направляват, видоизменят и концентрират пространствените енергии, протичащи през съответните сфери. Изпълнението на такива функции на обичайно еволюционно слънце или планета би било невъзможно. Някои групи се занимават също така с отоплението и удовлетворяването на другите необходими материални потребности на тези специални опорни светове. И макар това да излиза извън рамките на урантийското знание, аз мога да констатирам, че тези категории живи енергийни личности имат най-непосредствено отношение към разпределението на светлината, притежаваща яркост, но не даваща топлина. Те не пораждат това явление, но се занимават с разсейването и направляването на подобна светлина. 323,829310 енергийните центрове и подчинените им регулатори се занимават с експлоатацията на всички видове физическа енергия на организираното пространство. Те работят с три основни потока, всеки от които обединява 10 вида енергии. Такъв е енергийният заряд на организираното пространство, което е сферата на тяхната дейност. Управляващите вселенската енергия нямат никакво отношение към колосалната енергийна активност, която се наблюдава по-настоящем отвъд пределите на днешните граници на 7-те свръхвселени. 324,129311 енергийните центрове и регулатори осъществяват съвършено управление само на 7 от 10-те вида енергии, представени във всеки основен вселенски поток. Очевидно тези видове, които частично или напълно се изключват от техния контрол, представляват непредсказуема област на енергийни проявления, областта на господство на безусловния абсолют. Ако те оказват въздействие върху изначалните сили на този абсолют, то за такива функции на нас нищо не ни е известно, макар да има косвени доказателства за това, че понякога някои физически регулатори автоматически реагират на определени импулси на всеобщия абсолют. 324,229312 тези живи енергийни устройства не са свързани чрез осъзната връзка с енергийното свръхуправление на безусловния абсолют в мирозданието, но ние предполагаме, че тяхната всеобхватна и практически съвършена система за енергийно управление по някакъв неведом начин е подчинена на това свръхгравитационно присъствие. Във всяка локална енергийна ситуация центровете и регулаторите са близки до върховността, но те винаги осъзнават свръхенергийното присъствие и неразличимо действие на безусловния абсолют.